Добро утро! Часът е 8 в събота, 30 декември, и започва последната ни за тази година среща в ефира на Българската национална телевизия. И отново тя ще бъде изпълнена с най-доброто от телевизионната година. Настроение, емоции, любов и талант събрани в следващите 3 часа. Ще има и музика, ще има ярки житейски размисли, ще има и забавни гости. И нима има по-добър начин да изпратим старата година. Между суетнята и подготовката за 12-я час утре, между надеждите за една по-различна, по-здрава и по-щастлива нова година, нашият екип ви предлага в сутрешната компания да се включат само най-забележимите и незабравимите ни гости. Нека заедно да си припомним славния успех на писателя Георги Господинов, настроението на Димитър Рачков и Евтим Милошев, които през новата година ще ни радват с нов телевизионен сериал за БНТ. Актьорите Иван Бърнев и Александра Сърчаджиева. Ще разгърнем отново тайния дневник на Лили Иванова с Валерия Велева, ще послушаме музика с Любо Киров и дори това не е всичко. Броим часовете до новата година и с нетърпение очакваме и традиционната празнична компания в ефира на БНТ. Малко преди 11 тази сутрин в студиото ще бъдат Димитър Шарков и Руслан Мъйнов, които ще разкажат повече за тяхната балканска штръклица, за празничната програма, с която утре ще изпратим 2023 година. С благодарността, че ни подкрепяхте през годината, с благодарността, че ни гласувахте доверие и висок рейтинг, ви оставяме с избраните моменти, за да се видим отново по-късно в това студио и да си пожелаем честита нова година. Приятно празнично настроение и да започнем с музика. Just a lie. When I send you a high place, you know we're just a lie. Friend of mine, never gonna rob it, and ain't no friend of mine. You're not about a hound dog, you're crying all the time. You're not about a hound dog, don't you're crying all the time. Friend of mine, never gonna rob it, and ain't no friend of mine. You're not about a hound dog, crying all the time. Friend of mine, never gonna rob it, it ain't no friend. Woo! Rock it! Shake it, shake it. When I send to my high place, you know we're just a lie. When I send you my high place, you know we're just a lie. When am I never gonna rob it, it ain't no friend of mine. You're not about a hound dog, you're crying all the time. You're not about a hound dog, you're crying all the time, all the time, all the time. When am I never gonna rob it, ain't no friend of mine. Иван Бърнев, актьорът Иван Бърнев, таланта, който може всичко, така сме нарекли този разговор. Уважаеми господин Бърнев, здравейте! Добре дошли! Най-после да се видим в студиото. Да. Как е? В какво настроение сте? Честита нова година! Честита нова година, господин Любенов! Благодаря за поканата. Най-сетне да се видим наистина. Аз съм канен много пъти от вас, за което благодаря. Но си позволявам сега да дойда, защото така предпочитам да се появя в време, когато има какво да кажа, какво да разкажа. Просто е така, за живота просто не ми се размишлява. Предпочитам да го живея, отколкото някакси да говоря за него. Ами много е хубаво, че има новина, която ви води в студиото и да. Тя е съвсем скоро, 27 януари, на голям екран, по кината в цялата страна, Васил.
помни се лесно, ще го разпознаете лесно в афиша и в програмата. Ако видите заглавието Васил и ви провокира и се чудите кой ли е то Васил, ето го Васил сега пред вас. Старт на този филм. Сега, еднакво очакване ли имате към всеки филм? Когато, понеже много снимате, много хубави роли правите напоследък, когато се появи нещо ново, лично вие еднакво очакване ли имате към всяко ново нещо? Ами, да, не, бих казал, че различно е, защото всеки филм разказва различни истории, има различна, как да кажа, може би аудитория, която той цели. Някои филми са предназначени, да кажем, за по-млада публика, други за, да кажем, по-средна възраст или пък за семейни или, и така нататък, нали? Така че очакванията са различни. Сега за този филм, честно да си призная, понеже сега няма какво да си кривим душата, той е испански филм. Изключително испански филм с българско участие, копродукция. НФЦ е участвало в лицето на активист 38, Весела Казакова и Мина Милева. Така че ние по-скоро сме помогнали на тях да направят един филм испански, но така се завърта историята, по-късно, която аз влязах вече в така, в цялото това начинание, разбрах, че и ние вътре, при положение, че български актьор играе главната така линия, преминава през целия сюжет, имаме какво пък и на нас да ни е интересно. Така че, когато го заснехме точно преди 2 години, аз отидох, свърших си работата с възможно най-голямата любов и така страст, която е възможно. Беше малко трудно, защото точно тогава беше пика на пандемията, при тях особено, защото имаше там по 10 000 заразени на ден, по не знам колко стотин си отиваха на ден. Въобще беше страшно. А вие тогава бяхте ли го карали ковида тогава? Тоест, нямахте никой... аз го изкарах ковида чак когато привършваше пандемията. Как се опазвате в Испания? Ами с маски, с някакви много интересни рестрикции бяха начертали, бяха с едни такива на ръкавници, какво се казва, рукавели, с различни цветове. И примерно едните с червен, другите с син, другите с бял. И това беше с цел да не се умесват различните групи, да речем, те, които са по периферията, които, да речем, нямат толкова много в снимачния сет с актьорите. Целта е да се опазят актьорите основно, защото някакси, нали, все пак без тях няма как да се случи сцената. Да речем, осветители, такива грип и така нататък, те бяха, да речем, с някаква синя линия, такава, на ръкавник. Другите бяха, да речем, с някакви розови. И има право да ви доближава само, да, само някой. Само този, който е с нашата, да речем, с бял. Така го бяха измислили. Да, разбира се, на обяд всички се събирахме. Това беше, нали, безумието, но въпреки всичко, като се събирахме, също беше много интересно, защото ако масата е така, да речем, за 4, беше с един плексиглас, разделена е така на, точно на кръст, и всъщност ти ядеш, и всъщност отпред имаш хора и отстрани, виждаш ги, но си през едно такова, като прозорче, малко като на, там в затвора, дето си, само дето с случалка нямаме, нали да си говорим, но по-интересното беше, че всъщност там ти виждаш истинското лице на целия екип, защото през това време ти им запомняш и виждаш само едни хора от тук нагоре, и когато си махнат, ти виждаш друг човек. Дори близки добре. Хора. Къде го в Испания го снимахте? В Валенсия. Валенсия, филма от Валенсия. Да, изцяло там. Може би в периферията също излязахме там за 1-2 дена, но изцяло в района на Валенсия. Самата режисьорка е от Валенсия. Историята се е случила в Валенсия. Действителен случай, истински случай. Да, действителен случай. Да кажем, че по-скоро е вдъхновено от началото поне, от цялата тази... А каква е историята? Случка. С две думи, с две изречения. С две думи. Бащата на Авелина Прат, на режисьорката, е приютил в своят дом един човек, който е бил на улицата буквално. Мисля, че в някаква градинка е спял. И просто човека, съвсем така чисто човешки, е казал, прибрал го е за една прибрал вечер. Прибрал е българин. Точно така. Прибрал е българин. Но в последствие така се оказва, че този човек не може да си намери така работа и препитание и въобще квартира и така, и остава при него за около 2 месеца. През това време, понеже този същият човек, архитект, такъв олегнал пенсионер и така нататък, който го прибира, с него странното е, че те не могат да си говорят, защото единия не знае испански,
т.е. емигранта, или много зле говори, а другия пък не говори английски и български съответно. И това, което те им е интересно да общуват, е през шаха. Защото този стария пенсионер си хори в един клуб, където си играе шах. А българина добър ли е на шах? Се оказва, че пък е бивш шампион по шах. Е, супер, то съвсем така, като на филм. Абсолютно. И режисьорката това е възбужда, вдъхновява това, че тя два месеца, тя така и не му вижда лицето и всичките неща, които баща ѝ разказва, са някакси през това какво е впечатлението за този човек. И колко, и е хубаво, колко е хубаво точно това, когато избираш актьор или когато правиш такъв филм по истински случай, да не избереш тъмния балкански субект, да, за да си да приличаш на него по представите, да, по предразсъдиците ти за българин. Да, това също между другото говори много, как да кажа, интересно за самата режисьорка, че тя, те така се тръгнали, самата първоначална нагласа е била точно това. Балканец, тъмен, едър, черен, не знам, космат или какъвто и да е, звежди с... и в един момент пробвали са много хора, доколкото разбрах тогава. Аз после разбрах колко човека и кои точно са пробвали. Чудесни артисти, всичките са топ. И много се радвам, че са видели всички тези артисти. Ма всички са едри, черни и накрая ви избират вас. Не, но определено са доста различни от мен, мога да призная. В крайна сметка така се случва, че те избират мен. И това означава, че тя, съответно, това е провокира и тя самата да почне да променя историята. Но да я променя така, че тя да бъде вярна с оригинала. Супер! Да може да понеже тече трейлера, искате ли само докато не е свършил, да, само да видим атмосферата, да, красотата, а свърши ли? И докато приказваме, той пък свърши. Не, има още. Няма страшно. Пабло, de su actitud ante la vida es diferente. Всички тези артисти, които накрая ги показаха един след друг и написаха имената, са едни от топ артистите им. Изключителни актьори. Аз съм страшно щастлив, че успях да се запозная, да се докосна с тях. Да... А най-хубавото докосване за едни артисти е да бъдат пред камера или да бъдат на една сцена. То това е нещото, което... Ето с Карра, примерно, това, което с него някакси изградихме някаква такава връзка, но ние продължаваме аз да говоря много лош испански, той да не говори английски. Да, имаме преводача, обаче в повечето случаи той, понеже говори адски бързо и много често ме хваща и отиваме някъде и си приказваме или пушим цигара. Или... Тоест, ние с него ще изградихме някаква връзка, която аз и до ден днешен не знам как точно общуваме с този човек, но се разбираме. Това е най-важното, че някакси той много бавно с 2-3 думи на английски ги, съответно аз, но той, това нямаше да стане, ако ние не сме общували синтезирано през нашите герои пред камера, защото там общуването, както знаете, между артистите на сцена и съответно пред камера е нещо съвсем друго. Аз за това и мисля, че едно от важните неща в училище да има театър, защото това е изключително важно нещо за опознаване на човека. Ти можеш за 30 минути през театъра да научиш много повече неща за човека от среща и въобще за живота и за себе си, отколкото ако някой човек излезе и почне да ти говори колко за този живот, да, през букви, през учебници. Супер, разбира се, че снимането на една българо-испанска копродукция е наситена тъкмо с всичките тези перипетии, премеждия, начин, техника, стил на работа, всичко това, за което разказваш. Сега не те питам колко знаеш испански, колко си говорил там. Накрая вече повече от Ола, коместа, нещо, да, казваш ли? Трябва да спомена приноса на моята приятелка Поли, която дойде с мен. Тя ме подготви всъщност първо за кастинга. Тя е живяла там, знае го перфектно. Второ, за научаването на всичките реплики. Това ми е първи път, който аз научавам целият сценарий въобще, защото трябваше да го знам. Нямаше как да отида и да почна вечер след вечер да уча. Нямаше време за това. И съответно тя дойде с мен и беше до мен постоянно. Тоест, до мен нямаше как по време на така на кадрите, но беше постоянно залепена там в едно ъгъл, че се намираше. И само през цялото време ме усещаше, кога нещо не разбирам, защото аз някакси с развитието на дните, на така историята, почнах да хващам все повече. И испански, режисьорката много често и на английски с мен говореше.
Но да, това нещо просто ми даде едно така спокойствие. Кое според теб е най-силната страна на този филм? Сега, каква е философията на цялата работа? Тази топлота и романтика, която видяхме от кадрите, топлотата на приятелството, да преоткриеш другия, да превъзмогнеш предразсъдъците си, особено за чужденеца, особено да. За мигранта, другия, чуждия, който не е като теб. Точно така. Това е, може да се каже, че това обаче е трамплинчето, от което според мен е отскочила режисьорката Авелина, защото тя отива и малко по-натам. Да, какво е да дойде един чужд човек от... Защото те нищо не знаят, между другото, за нас, българите. Оказва се, че нищо не знаят. Карра ми вика, толкова много българи. Аз знам, че вие там сте много добри на спортове и на шах. Викам, да, добри сме, защото имаме наистина... Толкова много българи живеят в Испания, такава общност да, българи. Да, обаче нищо не знаят. Те ни бъркат с Румъния, с тук с Балканския регион страни. Много е странно, нищо не знаят. Аз сме в една Европа. Ако беше само това, щеше да бъде един, да кажем, но много е хубаво, че тя съпоставя цялата тази история, защото тя някак си от себе си тръгва. Доколко, за чуждия, за другия, другия край на света се е едно човек дошъл, как се свързваш с него, доколко си любопитен, доколко се затваряш, доколко ти е интересно да разбереш той какво е, каква чувствителност, какво носи той, защото в крайна сметка се оказва, че ние сме едни и същи вътре, едни и същи неща ни вълнуват, много често те са прикрити, но тя отива и по-натам. А какво е, доколко познаваш най-близкия си човек? Защото вътре паралелно тече и една история за неговата връзка на този архитекта, който играе Карра Елехалде, с неговата дъщеря, която е всъщност прототипа е самата Авелина Прат. И ето тук вече отиваме по-натам. Доколко познаваме най-близкия си човек, доколко знаем неговите хоризонти, мечти, това, което го боли. Така получава нататък. Се хубава история, хубав много продукт е хубаво се получава. Това. Много е хубаво това. И затова лакмуса, катализатора за това нещо се явява ето този човек, който е така, минава през историята и Гирс. Да не говоря, че вътре има и социален момент, в който има и служби, които уж сме в Европа. Ние можем да отидем да работим където си искаме, нали така? В Европа искам да кажа. Можем да живеем колкото си искаме, можем в едно семейство сме. Обаче се оказа, че тая работа не е толкова лесна. Приемате ли, господин Бърнев, това е начало като трамплин за испанското кино? Я си представете, че утре получите покана за друг испански филм. Въобще испанското кино, то не е напоследък, то винаги е било твърде очарователно. Сега, аз ще я приема веднага. Вече си знаете испанския. Разбира се, зависи за какво става въпрос. Нали? Какво, да, чакате Педро Алмодовар да ви покани. Да, но това аз отдавна съм си отдавна съм си направил изводите, че някои неща си тежат най-добре, когато са си на мястото, където са ги поставили да бъдат. Да, ме ми се е случвало, имах този късмет и преди това да играя в една друга чужда продукция, пак много голяма, в Чехия с великия Иржи Менцел, което някакси това беше така, може би, една от първите ми случки извън България. И това сега с Испания, която се случи, си казах спокойно, спокойно, въпреки паниката, която, нали, обгражда един актьор, който отива на съвсем друго място, съвсем непознат екип и така нататък. Си казах, ти си го правил това. Говорил си на друг език, играл си. Така. Обаче, аз съм по някакъв начин, как да кажа, не реалист. Не съм толкова голям реалист, но от опита, който имам, се дава сметка, че да, готов съм за испанското кино, но то дали е готово за мен, не съм сигурен. Искам да кажа, че ако има такива предложения, ще ги поема, но аз съм си тука и общо взето мисля, че тука си е най-силните неща, които можем да правим, са тези свързани с това, което ние разбираме, местата, където ние хората, които гледат филми, да се препознават с езика, който ти говориш, местата, където обитават и така нататък. Бърнев, актьора, който може всичко. Таланта, който може всичко. Не мога да се съглася с това. Аз мога да, може би, да изиграя всичко, когато това
са ме спечелили за това нещо. Това може да го направи текста, това може да го направи най-вече режисьора, когато много често се е случило за това да ме поканят, а аз много-много да не вярвам в това нещо, че е мое. Ето така стана точно с празника, между другото, когато Явор ми се обади, защото преди това бяхме направили Пияните, което направо... Там вече текста ме спечели, просто на Иван Верипаев нещо невероятно, великолепно. Такава и за игра, и същевременно за гледане, предполагам, поне хората, с които съм говорил, които са гледали с спектакла, са много вдъхновени и така развълнувани от това. И си казах, с този екип, точно, защото там в този театър на Малък градски зад канала има невероятни актьори. В момента имат една страхотна трупа, страхотна група. И си казах, защото аз съм външен артист там, защо не ми се случи пак? И някакси вътрешно си го пожелах и Явор Гърдев ми се обади. И там прочетох текста и си казах, абе, това... Не, той май ми се обади първо, защото аз бях гледал филма и той ми се обади и много бързо каза кое ще играе и аз не можа да разбера точно. И нещо спомена там баща на Бойко Кръстанов. И аз после пак му звънах и казах, абе, извинявай, не можа да разбера само аз кое ще играе. Той каза, ще играеш този. Дето е бащата на Бойко Кръстанов и аз си казах, опа, чакай нещо. Обаче си казвам, щом Явор, има някои хора, които им вярвам просто за каквото не, е. Щом Явор какво го казва. Какво да кажа, човек, така те оцелил, това да. Е толкова датско, толкова скандинавско представление, че, то, че да. То няма накъде. Добре, де, ето така в заключение според теб, голям ли е пътя от началото, от твоето начало и днес? Всичко, което съм аз в момента пред камерата и на сцената, това е само благодарение на тези хора, които съм се срещнал. Аз мога и поименно веднага да изброя част от тях. Защото някакси не знам как така се случи. Първо, мастъра Стефан Данилов ме постави в неговата групичка, неговия клас, т.е. да бъда от избраните. После Ивайло Христов, Илия Добрев в киното, Георги Дилгеров и Режим Менцел. След това ето се срещнах с испански режисьори, с всички тези. Сашо Морфов в театъра, Явор Гърдев в театъра. Е, как няма да се промениш и да разбереш нещо повече за тебе? Не мога да формулирам една поука. Тя е голяма, но тя сигурно може много пулки човек, но може би тази пулка, която човек за мен нали, може да извлече, е да, че мога да си позволя да продължа да се занимавам с това, защото просто го обичам и то е без... неизчерпаемо. Няма изненада. Стефка Берова е в студиото. Иска нещо много лично да ви каже. Ще го направи, може би, по-късно. Аз да я посрещна с добре дошла, скъпа. Много ти благодаря. Уважаема госпожо Берова. Благодаря. Не съм госпожа, не съм госпожица, не съм вече нищо. Аз съм просто един човек, не дори певец. Здравей, Жоро. Радвам се, че сме днеска заедно, че ме виждаш такава каквато съм и че също вие, за вас дойдох да се покажа, че аз възкръснах, защото изведнъж четох и ми се обадиха по телефона децата, детето, приятели мои, че аз съм починала. Е, не съм починала. Ето на. Дойдох да ви се покажа. Благодаря ти, че ми предостави мъничко от твоето студио, да ти отнема от времето, да се покажа на хората и да ти кажа на теб. Красив си, истински професионалист. И аз съм ще кажа. Чудесно е, че ти има. Сега да ви кажа, големите имена, направихте го това с шега и с усмивка, но сега ще поговорим сериозно по тази тема. Идвате да кажете, жива съм. Огорчена, много. Може би гневна, може много. Би ядосана много. На това, което се написа. Откъде според... Що за глупости? Защо идва това нещо? А защо вас това ви гневи? Ма не обръщайте внимание на... Не, напротив... Трябва вече да се обърне внимание. Мили хора, обиждат ви, бъркат ви се в семействата, в интимния живот.
там, където човек трябва да запази себе си, те там, журналисти ли, хора отделни ли, пишат, говорят неистини. И досега моите колеги певци направиха опити по един или по друг повод да се защитат и да кажат, не е верно това, което се говори. Както и аз сега дойдох за това. Не може да се мълчи. Тогава, когато ти казват, болен си от така де в болница си, от инфаркт, инсулт, лекарите се борят за живота. А ти същевременно, в това време, пееш по концерти из България. И какво е това? Това е смешно и жалко. Що за шок преживяхте, когато тенденциозно, може би, нарочно ви погребаха, да, госпожо Берова? Какъв шок? Това плод на някаква глупост ли е? Добре, на какво е? Разбрах, че трябва да си вървя. От поколението, от което аз съм, останахме 2-3. Останалото моите прекрасни колеги, едни измряха, други още съществуват, но дойде друго поколение, едно, че второ дори, и не ги канят по концерти. А те са прекрасни певци, гласове, имена. И поради тая причина, вероятно, аз съм една от активните три, които продължават да пеят. И някой си е решил от злоба, от завист да ни махне тези, които имаме успех, ако може, по-бързо да ни смачка. Но е въпрос на характер. Така че благодаря ти, приятелю, който и да си го направил. Не можа да ме махнеш. Това само Бог и българският народ, този, който през цялото време на моето пеене, аз съм пяла вече близо 70 години, по този повод ви казвам, ти си без значение. Говориш каквото искаш, опровергахте сега. Моята дъщеря писа също най-сетне и никой друг. Така че хората са сега много неспокойни, хората са незащитени и ни им е до това да се обаждат или да защитават някого. Драги зрители, Стефка Берова, голямата звезда на естрадата от 60-те, 70-те, 80-те години, е гневна, както да виждате. Стефка Берова е гневна и огорчена. И сигурно така има причина. Дали е кампания това, че ви омъртвяват, извинявайте, че така казвам. Дали е кампания, дали е злоба, дали е злост. Смятате ли обаче, че това е продукт на някакви неморални времена? Че всичко това е на някакви сбъркани ценности? Да, така е. Просто е така и няма въпрос. Това не е за коментар. Това виждаме навсякъде. И по чужбина, и по разните чужди държави. Но тук в България се прави. Извинявай, Жоро. Извинявайте, мили приятели, които се обичаме. Прави се с простотия. Какво е това? Да нагрубиш някого, да смачкаш някого. Какво иска това младо поколение да ни махне по този грозен начин? Ето на, направи така, че аз днеска съм тук в студиото. И така, както аз мисля, мислят и много други хора. Престанете. Излишно е. Злобата, завистта, лошата енергия, тя се връща. Аз ви обичам, каквото и да направите. Аз имам предвид нещо. Кой би могъл да бъде? Коя група би могла да бъде? Но не говоря за това, защото не съм сигурна. Искам само да кажа на своите колеги. Обичайте се, момчета, момичета. Тогава, когато мене ме направиха и ми дадоха ордена Свети Свети Кирил и Методи, първа степен, никой от вас не ме поздрави.
И до сега, може би, не знаете. Защо така, драги журналисти? Вие не следите ли културния, музикалния, театралния живот? Ами пишете за хубавото, за това, което ще радва мене, поколенията. Проверявайте си нещата, за които пишете. Иначе на всички ви аз желая само добро и да сте здрави и живи и да се срещаме пак. Когато душата я боли, една изповед, твърде емоционална, на Стефка Берова, наживо от нашето студио, наживо от старата телевизия, която съпровождаше вашата кариера, госпожо Берова, през годините. И срещите с публиката, когато и до ден днешен излизате да пеете, и това лято включително, наричахте тези концерти съдба. Така се казваше концерта. А и така е моя диск, последния, който направих самостоятелен. Съдба. Това ли е щастливата съдба? Вечно наследство. Песни, които са на 60 години. Ей, млади приятелчета, потърсете този диск мой. Някак си поискайте го. Там има не песни, там има златни песни, наследство, съдба, провинциални гари, мой роден край, потърсете ги, намерете ги. Ще ви стопли душата в тези неспокойни, в тези малко страшни времена. Забравата на цели поколения, ето това е вашия вопъл днес, госпожо Берова. Да, то не е и вопъл. Това просто казвам, че е така. И това в чужбина не е така. Имената се пазят. А тук какво стана? Подиграват се с нас. Това на какво прилича? Аз не разбирам. Не искам защита от никого. Но... Ето, чувайте. Прекрасна песен. Прекрасна. Потърсете, млади приятели, и тези, които ме обичахте, тези на концертите, които ме носите цветя, които идвате за мен. Благодаря ви. Цял живот ме подкрепяхте. Сега идват и млади хора. От цялото си сърце всичко бих дала още за вас. Но времето си казва своето. Сега напред, мили момичета и момчета, младото поколение, имате прекрасни гласове. Бъдете разумни, бъдете добри и напред. Смятате ли, госпожо Берова, че една песен си носи времето в нея? Разбира се, това е съвсем нормално, но носи и морала и ценностите на времето в нея има. Срамно ли е песни, които звучат днес така, както са различни? Срамно ли е да се пее за неща, които днес са анти... морални? Разбира се, че това е безобразие. Като гледам певци, жените, Боже, как ги разголват, как нарочно ли ги снимат така? Тези момичета нямат ли достоинство? Само те ли са жени? Това ли показват на младото поколение? Да се разголиш, да се покажеш и да тръгнеш напред. Какви са тези мъже, които искат този вид от жената? Значи, те не уважават жените. Е, какво стана с морала тогава? Съжалявам искрено, имаше времена, в които българския народ обичаше да обича жената, да обича майката, да обича дъщерята. И понеже кариерата ви започва, казахте сама, преди повече от 60 години, кариерата започва. Да. Кръстосвате България, славни времена, пускат ви по радиото, гледат ви по телевизията, пеете по три пъти на ден. А, три пъти. По 7, по 8, по 11 пъти. Ей, хора, 11 пъти!
пъти съм пяла на 8 март с Данчо Марчинков, поздравявам го, и с оркестър Сезони, и с Мишо Йончев. 11 пъти. Започнахме от 4 часа сутринта и стигнахме през нощта, се прибрахме. И носите ли, като пеете 11 пъти на ден, носите ли съзнанието за една щастлива, един щастлив живот? За една голяма кариера? Да. Кариера направих с Божата помощ и хората, които да. Много не обичаха. И после мене, когато Данчо си отиде, аз останах сама. Но не си оставих магаренцето в кълта, а продължах да пея. Сега съм обидена, сърцето ми е смутено и мисълта ми също. Търса си местото в този момент и майче още не го намирам и се страхувам от бъдещето, каквото ще да е то. Живеете ли с това притеснение за това какво ще дойде? Казвате, страхувам се от бъдещето. Да, така е. От кое? От раздялата със света ли? Или от какво? И това също, но и това, което ни чака утре. Това, което ни чака всеки ден. Това, което се получи, двете разделения на хората, това ме отчаива. Това е... Как е възможно телевизиите, вестниците, храната да пишат само за храната, за това, кое се правило, как се правило това, когато има хора, които няма какво да сложат на масата? Вие давате ли си сметка за това? Телевизията ще ги нахрани ли с тези предавания? Помислете за обикновения човек. Добре, чудесно е да има богати хора. Що ще е чудесно? Аз искам да бъда богата, ама едно време пях и не станах богата. Сега гледам, има хора, които изведнъж, как се получи така, милионери, милиардери, да сте живи и здрави. Но използвайте парите си за този обикновен народ, наш български. Докато ни разказвате това, слушаме Семеен спомен за Поморие. Да. Прекрасен хит. Може би една от 10-те вечни песни на България. Ще останат завинаги тези песни. Да. И тази песен е такава. Всеки си припява рефрена Поморие. Вижда себе си в песента. Знае тази песен. Тя знае много други. Знае за моряците. Да. Знае цъфтят бадеми. Знаят рози пред всяка врата. Знаят летим по пътищата бели. Когато правихте тия песни с Данчо, летим по пътищата, шофьорите са като ято. И тая песен, помните ли? Остана на перона моето детство, леле на море се лъджем, тая песен прекрасна. Намерете я бе хора, пускайте ги, музикални редактори. Това са невероятни песни. И наши, и на другите ни колеги. Ма има невероятни хитове. А като изпяхте шофьорите са като ято и като стана сигнал на радиопредаването това, вие тогава кола карахте ли? Данчо, да. Вие не? Не. Аз не мога да карам. С нервите съм малко по-особена. Не виждам достатъчно добре от млада и затова по-добре. Когато изкарах шофьорските курсове и този човек, един много симпатичен, каза: Ей, Стефче, я по-добре не дей, защото ставаш опасна за себе си и за околните, да ще ги срещнеш. И аз престанах. Какво наричаш законите на капитализма, според теб? Кои са законите на капитализма? Не харесвам капитализма. Не знам какви са законите. А какво интернационала харесваш? Знаете ли какво? Обичам справедливостта. Обичам достоинството. Обичам истината.
И не може едни да се заровят в земята, а други да летят на крилца като ангелчета. Това, виж, не искам да бъде така. Човека с букър в ръцете си, човека за време убежище, който през седмицата направи много голям фурор, а също така и предишната, когато получи своя букър. Георги Господинов, да, това е специалният гост в студиото на днешното ни издание. Уважаеми господин Господинов, честита награда, здравейте, поредното здравейте. Предаване, поредния екип, поредната среща, в която ще получите много хубави думи, предполагам. Но наистина, събитието, което откъсва човек от земята, кара го да се чувства по различен начин, дава различна посока и смисъл не само на неговата работа, вие ще кажете дали е така, отваря вратите и за другото, отваря вратите и пред България. Отваря, дава друга посока за България. Но ако искате, ще разсъждаваме, разбира се, и за букъра, и за наградата, и за пътешествията ви в Уелс и Лондон. Но преди това тази феноменална и невиждана опашка за автографи в сряда вечер в центъра на София, в дъждовната вечер пред Националния дворец на културата, на панаира на книгата, когато толкова хора за автограф, за книга и за среща с вас сигурно не сте виждали досега. Ами и да, и не. Всъщност тези хора бяха през всичките 30 години и аз първо искам да благодаря на тях. Те бяха с мен и с книгите ми. И всъщност на всеки 24 май, на всеки панаир на книгата, тази опашка трае 2 часа, тя е огромна, но разбира се, това, което се случи сега, беше необхватно. Беше нещо извън случващото се. Да, виждаме хората, които стоят там на опашката. Те стояха там от 5:30, после заваля дъжд, те останаха. Някои се запознаха, стояха под един чадър на опашката и тя не свършваше. Затвориха панаира в 8 часа. Полицаите казаха, че могат да ни оставят още. Стана 9 часа, а те бяха там. И бяха дошли с децата си, бяха дошли възрастни хора, които казаха: моите деца са в чужбина, но те ми поръчаха, ние сме тук, ние се връщаме. Много от тях бяха чели книгата, а така изненадващо за мен беше, че почти всички от тях бяха стояли онази вечер към 12 в навечерието на 24 май и са чакали живото включване. Да, това е невероятна енергия. Както ми каза един човек от опашката, ще ни простите, но ние имаме нужда да се хваним за нещо хубаво, за нещо светло. И това е... А наричате ли го това спечелена кауза? Трима човека от огромната опашка, които очевидно са чели романа. Трима нови да прочетат, петима човека да спечелите на тази кауза. Това е разширяване на полето на българската литература. Нали? Това искаме непрекъснато, нали? От това се оплакваме, че няма читатели. Има читатели и те бяха там с книгата си, заваля дъжд. Всеки вадеше, беше скрил книгата си, само да не се намокри. Стояха на дъжда, вадеха книгата изпод сакото си и, как да ви кажа, това е нещо, което минаваха хора и питаха: за какво опашката? Казаха: за книги. Хората гледаха така. Върна ми много хубаво усещане за това, че всъщност хората са тук и хората чакат и хората, като видят нещо хубаво, се събират. Радостта събира. Това е новото. И още, то много са новите неща. Вижте какво означава ирония на съдбата. Точно времеубежището, за което, за миналото, за което пишете, стана дефицит на стока. Точно този роман го няма, както го нямаше едно време, за да се изче. Добре, някой каза ли с връзки? Абе, моля ти се, дай ми едно копие, дай ми поне един роман. Чух и четох за хора от издателства, хора в книжарница, които казваха, че им се обаждат и казват: може ли да заделите 1-2 романа? Да отпочтан, да после да се вземе. Това е невероятно. Да. От 30 години не се е случвало. Да. Това е наистина нещо невероятно. Еми тази книга връща и назад. Добре, събудихте се с Анджела Родел на 23 май сутринта. С какво усещане? С съмнението ли или с оптимизма? Кое надделяваше преди да чуете Time Shelter?
И двете неща се смееха непрекъснато. Значи, самия ден... Аз бях доста спокоен, защото ние бяхме в краткия списък на Букър. Това е... Човек трудно може да иска нещо повече и си дава сметка, че това е световна награда, че тук има още 5 писатели, дошли от 4-те края на света и всеки от тях очаква тази награда. Така че се сменяха чувства. В началото бяхме спокойни. В един момент даже се казаха ми да. Излязоха рецензии в Guardian. Guardian каза, че Времеубежище е сериозен претендент за тази награда. Как? Добре. Някак си имах усещането, че може да стане. След което отидохме в Sky Garden в Лондон, на Пъпа на София, на София на Лондон. И когато видиш всички тези хора, дошли от Мексико, от Южна Корея, от Париж и така нататък, всеки от тях с екипа си, с техните издатели, всеки от тях очакваш, камерите, които вземаха интервюта от тях. Ние с Анджел стояхме малко встрани и си казахме, ей, не, може би не, но все пак до тук беше. До тук това, което стана, е хубаво, но може би не. И само си казахме вечерта, вече съспенсът беше голям, никой не знаеше до последната секунда. И само казах на Анжела, като съобщят името, ако нещо не чуя, просто ме бутни и ставаме. Бяхме си написали 2 часа преди това кратки речи, всички бяха помолени. И когато казаха Time Shelter и станахме, и се прегърнахме, и тръгнахме към сцената, се чуха викове от всички страни на залата, което значи, че всички маси се радваха. Това беше невероятно. Масите на другите участници. И така, беше 10 минути преди 24 май, така че речта беше на английски, но си позволих да кажа 2 изречения, които казах, че няма да превеждам, но те са за българските ми читатели. Да, и това бяха честито чудо на езика. Това е нещо, което не можеш да повярваш, но на следващия ден има серия от интервюта. Бяхме BBC, Guardian, Financial Times. И тези интервюта, те могат да се видят. На тях винаги в заглавието или под заглавието беше българска книга, за първи път българска книга, за първи път номинация на българска книга и награда. И някак си беше чисто щастие. Какъв живот си представяте за този роман? Тъкмо пред взискателната, както я наричат англоязична публика. Този роман, на него му се случи още при излизането такава странна антиутопична среда. Той излезе в първия ден на локдауна. Книжарните се затвориха в деня на излизане на Времеубежище. И хората се поръчваха по пощата, стояха си в апартамент и го поръчваха. На него му се повтори тази съдба, защото това е роман за повторенията. И в първия ден след обявяването на наградата, романа свърши в Великобритания. Не просто в България, романа свърши в Великобритания. Това изведнъж взеха да пишат разни хора как така. Няма го в Амазон, изчезна от книжарниците, изкупи се. Един шотландски писател беше пуснал пост. Носят се слухове, че в една малка книжарница в провинцията са останали 2 бройки. Някой да ми каже вярно ли е. И това хубаво нещо, то се случва обикновено, разбира се, за много от книгите с Букър, но просто беше прият много хубаво и в Великобритания. Имахме четене в Уелс на най-големия на Хей фестивал. Хелена Бонам Картер имаше по същото време в друга зала, давахме автографи заедно и хубавото беше, че опашките бяха успоредни и залите бяха пълни. Това и стана много хубав разговор с тях, защото в Англия те разбират този роман по особен начин, много по-добре. Той е той е малко провокативен за тях, защото в някаква степен е вдъхновен от Брекзит. И когато си говорихме, казах, вие знаете за какво става дума, като казах, че 2016 отключил този роман. И те се смееха и ръкопляскаха, и да, те знаеха за какво става дума. Може би ще бъде интересен тогава американския живот на романа. Там пък с каква рефлексия спрямо американския живот? Дали ще има тази чувствителност? Как мислите? Не знаем. Интересно. Да, това е интересно. Аз мисля, че специалната чувствителност в Великобритания е свързана и с... Там има пластова история. Там, когато говорим за връщане назад, не е като тук да се върнем в 19 век. Там можеш да се връщаш
серийно, поетажно във всеки век, на етажа на всеки век. Ние тук говорим за десетилетия, а в там, да. Така че там има специално отношение. Брекзит има, е дал отношение. Сега, когато романът свърши в Великобритания, той започна да се купува американското издание, разбира се, и то тръгна нагоре, но ще бъде интересно, да, ще наблюдаваме какво ще стане в... Имате ли си, освен господинов, много непрочетени речи за неполучени награди? Имате ли си много такива речи? Така започна моята реч всъщност, защото аз наистина мислех, че тя ще остане в джоба ми и ще си казах как един ден ще публикувам всички тези непрочетени речи за неполучени награди в една малка книжка. Може и да не е малка. Да, имам много, имам. И това е хубаво да се каже за всеки, който тръгва сега, пише, значи пригответе си много непрочетени речи за неполучени награди. Неполучените награди учат на много неща, понякога на повече от получените. Имам такива за физика на тъгата, имам 7 пъти подобни финали с непрочетени речи за физика на тъгата в Америка, в Италия, в Германия. Времеобежище преди да стъпи тук беше получило вече премия Острега Европео, беше получило други награди, така че за него някакси нещата тръгнаха по-лесно. Но всяка неполучила награда ти учи да станеш, да отидеш при човека, който е получил наградата и да го поздравиш. И това е много важно. Това е собствено упражнение да не мразиш победителя. Когато казвате, че букъра отваря вратите за другите, кои са другите? Другите българи? Не само. Или не само? Не само. Това е интересното. Когато книгата беше номинирана, имах четене, имах солон, едно голямо четене. Невероятно беше как всички гръцки писатели, които бяха на панаира, дойдоха, казаха, че стискат палци и казаха, че това е много важно за региона, за целия регион. Дойдоха сръбски писатели, румънски, поздравиха ме хора от наистина от всички близки страни. Но разбира се най-вече за българската литература, защото във всички тези интервюта и изказвания там ставаше дума за това. Говорих непрекъснато за... Ние имаме страхотна традиция на устно на разказване, на кратки разкази. Българската литература е много силна в разказа. Много е силна в поезията. Това са сякаш нашите жанрове и тази награда би трябвало да отключи любопитство към самата литература. И сега е... Просто пишете, пишете, пишете. И има надежда. Възможно е. Това беше най-важното след тази награда. Възможно е да пишеш на български и да говориш на света. Очуди ли ви, че журито видя дързостта, като каза, това е дързък роман, но не видя пророчеството? Или може би го видя, но го класира на второ място. Да, защо каза романа е дързък? Видя това, защото романа е всъщност страшно различен от класическите романи, включително от романите, които бяха номинирани. Тоест, той е в някаква степен дързък в направата си, дързък в нещата, за които говори, защото този роман не е лесен политически, не е коректен. Този роман говори за разпада на Европа и за връщането на национализма. Този роман казва Европа, която трябваше да има съпротивителните сили на своята култура през вековете, се поддава на лесната пандемия на миналото. За това вероятно. А това ли му е прозрението, че литературата става нашето настояще? Че това, което вие сте го описали, ние живеем в него? А това казаха и в мотивацията на журито, че този роман, дистопичен роман, всъщност изведнъж се оказва се в абсолютно съвременен, абсолютно синхронен на това, което се случва. Не, основното в него е, и то ще бъде важно в идващите години, ние започваме да губим памет и не си даваме сметка за това. Губим памет буквално, остаряваме като общество, светът остарява и губи памет. Това е на ниво на медицина, ако искате. От друга страна, нашата памет се пренаписва от търговци на памет, от дилъри на памет, от популисти и политици. Ние с вас идваме от време, когато ни продаваха светло бъдеще, нали, помните? А сега, и помним с кожата си това време, и сега не могат да се опитват да ни продават светло минало.
стига, не на нас. Това е, и това го има в романа. След тази толкова мощна метафора за миналото, за завръщането, тя въпрос на комфорт ли е, зона за комфорт, или е пагубна за едно съвременно общество? Тя тръгва, като тя се продава като зона за комфорт. Имаме дефицит на бъдеще, настоящето е неуютно, в което живеем. Ще ви обещаем минало. Влезте в пещерата на миналото, дайте да върнем 50-те и 60-те години. Помните ли, че бяхме на 15, 20, 25? Да, но проблемът е, че вие не можете да ми върнете биографичното време. Аз няма да бъда на 25. Това, което ми обещавате, няма как да стане. Вие може да върнете само историческото време. Може да върнете, ако искате, една диктатура. Ама аз не искам да живея отново в това. Аз съм влизал в тази река. Бил съм там. Започнем ли да влизаме по 100 пъти в едно и също минало, нещата стават опасни. Самотата, един без друг, макар и невъзможно. Спокойствието лястови частряха, изгрянат битието ни тревожно. Кого ли да корим за дързостта си? Кому ли да приписваме заслуги? Любов или порой безумни страсти? Все едно щастливците са други. Не искам да изгаряме от болка и болката да стене в усмивки. За тъжния човек надежди колко, надежда и тъга, две думи близки. Не искам да изгаряме от болка и болката да стене в усмивки. За тъжния човек надежди колко, надежда и тъга, две думи близки. Внезапно приюти ни самотата. Сякаш в този миг осиротяхме. Ни зале слънце, ни над нас луната, ни спомен за това, което бяхме. Любов или омраза без посока, часовникът без време отчита. Нашата звезда е тъй високо и тъй безпомощно небето скита. Не искам да изгаряме от болка и болката да стене в усмивки. За тъжния човек надежди колко, надежда и тъга, две думи близки. Не искам да изгаряме от болка и болката да стене в усмивки. За тъжния човек надежди колко,
надежда и тъга, две думи близки. Не искам да изгаряме от болка и болката да стене в усмивки. За тъжния човек надежди колко, надежда и тъга, две думи близки. Ние всички живеем с надежди, но не винаги надеждите се сбъдват. И тогава идва тъгата. Така че тази песен, и затова така реших да кръстя моя албум, последен се надявам, но така решихме да направим по-цялостно число на моите албуми, 30 поред. И така го кръстих. Между другото, искам да кажа, че тази песен е на един прекрасен човек, който не е вече между нас, Найден Андреев. Той беше мой кум също. Много големи почести към него и предполагам цялото наш шоу-бизнес. Той е така доста уважаван. Ваш служител тук в телевизията беше. Така, разбира се, голям композитор е Найден Андреев, с много заслуги в телевизията, с много песни и с много приятелства, разбира се, каквито има той, с много изпълнители. Сега казваш, ето сега още малко да се повъртим около тази прекрасна песен. След малко ще покажа на зрителите 30-я юбилеен албум. Надежда и тъга, какво си правила, какви усилия си взимала в живота си, че да няма тъга, че всичко да бъде? Това възможно ли е въобще? Живяла ли си с мисълта, че трябва да положиш усилия, всичко да бъде щастливо, усмихнато и слънчево? Това не е възможно и всички го знаем, но всички, поне аз съм човек, който се бори до последно, това, което желая да се случи. И така, за по-младите хора, бих казала по-скоро, че тъга не трябва да носи, когато не успеем. Знаеме, че това са само уроци в живота. Не са неуспешни неща, които вършим, а просто са уроци. Така че тъгата трябва да я подминаваме малко по-бързо и да продължаваме напред. Кой да повярва? Извинявай, това е огромно, огромно творческо дълголетие. 30 албума, по 10 песни да има, а той има по много повече от 10. Значи ти имаш, извинявай, това са само 300 готови песни. Преди няколко години ми направиха няколко MP3 CD-та от радиото. И се оказа, че аз имам над 600 песни всъщност. Това са само издадени, но ние на времето в радиото записвахме много песни. Така че аз съм наистина така доста продуктивен човек, макар че изпълнител, макар че все пак съм отсъствал от България, но мисля, че не съм останала длъжна на тези, които харесват моята музика. Това, което искам да кажа за албума, е, че се старах да остана вярна на моя стил. Това, че живея някъде другаде, не ми повлия стила, който се е приет там, защото аз пея за моите фенове. Обичам ви. За моите фенове, които обичат моя стил, които обичат звученето, балканското звучение. Ние сме балканска страна и дори тази песен, която ви изпях преди малко... Е, как бе, гръцката му работа веднага се усети леко, с тези. Леко. В началото, знаеш ли какво? Като че ли ме критикуваха, сега тези, които ме критикуваха, умират да ходят в Гърция. Нали? Аз, когато си отворих очите, те ме плюеха, сега те отиват, пък аз викам, е много важно Гърция. Не, викаш, аз от това съм го минала вече отдавна. Да. Ама не, супер, парчетата са много хубави, отгръщам, разтварям твой албум наистина. Да не забравя да благодаря на Митко Гетов, който направи аранжиментите и всъщност и Развигор Попов, който така ми подари един... Ти направи нова песен. Нова песен, две пълни чаши, и която тя гръцка. Е... Не казвам, че не е гръцка. Музика и текст всъщност са на Развигор Попов. Аз го обичам много. Мими, ако иска да ревнува, ако не иска да ревнува, тя нашата обича отдавна позната и слабо с един към друг, така че както искат. Няма какво да направо да пее, направо да пее и тя с тебе. Да. Хвърли една монета, много хубави парчета имаш. Дан, аз много харесвам песен, която ти си изпъл... Аз се пявам вашата студия, за първи път, да. За първи път, да. Много хубава песен е това. Да. Надежда и така, която чухме, годините, нещо си отива, заради Зорница Попова, всичките песни са и много хубави. Да.
Така че събрала си страхотен авторски колектив. Така музиката мисля, и на да. Тончо Русев, поезията и на много хубави да. поети. Сега това, което искам да кажа е, че този, знаеш, вече хората гледат интернет, слушат музика там. Той, бих казал, е символичен албум, нали? Както казах, да затвориме числото да бъде цялостно такова, 300. Но няма да, при всички случаи няма да направи тираж 450 хиляди, за което съм имала златна плоча на Балкантон, но все пак ще бъде нещо, което така ще бъде, мисля, прекрасен подарък за моите фенове. Да си говорихме за какво си говорихме, за песните, за подбора. Да, трябва песните да говорят нещо, да казват нещо. И бих ти казал още едно. Мисля, че освен таланта на един изпълнител, много важно нещо е да вярва в себе си. Защото ти, ако не вярваш, публиката няма да ти повярва. Това е задължително. Тоест, ти, което правиш, ти трябва с поглед, с твоето присъствие да покажеш, че ти вярваш в себе си и вярваш в това, което правиш. Мисля, че това е във всичките професии. Искала ли си да го покажеш, да бъде твой израз, когато излезеш на сцената, когато има вълнение или колебание, или каквото и да било, това не трябва да се вижда. Заставаш пред хората и какво им казваш? Повярвайте. Слушай, преди да изляза на сцената, всяка следваща година за мен е по-трудно да излезе на сцената, защото е по-отговорно. По-отговорно е, ти ставаш на повече години. Ами те вече, ако не те обичат, нямам съмнение. Но е по-отговорно. По-отговорно е да бъдем заедно. И преди да изляза на сцената, няма да ти кажа какво си казвам обаче. Има тайна. Да. Добре, да не е ли обратното, когато с голяма, хубава, богата, дълга кариера имаш, богат, шантав живот, пътуваш, страдаш, съживяваш се и продължаваш отново. Всичкото това не те ли прави много силна? Самочувствието и практиката не трябва да ти дават повод да забравяш, че ти си отговорна. Ти си по-отговорна, защото още една година хората те обичат. И колкото е по-голяма тая обич, ти си по-длъжна. Това е моето мнение. Силата, с която писа книга за себе си, една биография, голяма, доста тъжна книга, според мен. Така ли? Аз не съм мечела, знаеш ли? Как си е писала, без да четеш? Не съм мечела. Не съм мечела. Само я написа, без да четеш. Не съм мечела. Даже хора, които така не се харесаха вътре, ме попитаха дали съм нямала някой, който да ме посъветва. Но аз нямах дори кой да ме посъветва. И също нещо, което чух от Тончо Русев на времето, който е подарил книгата на Евтим Евтимов и са чели заедно. Не заедно, но и той е прочел. Те са казали, това е абсурд, тя да е написала сама. Аз се написах сама, но я написах така все едно, че разказвам на най-близкия си приятел, бих казал дори все едно на, не знам на кого, но на най-близкия си човек. Все едно, че разказвам моя живот. Така я написах. Не съм мечела. Да те питам за това пътешествие през годините. Обичаш ли с спомени да се връщаш? Те дават ли ти уют и някакво удоволствие, когато се завръщаш? Примерно, в консерваторията, като студентка, с какви мечти учиш, искаш да покоряваш сцената, да стана най-великата певица. Тоест, никога не съм мислила. С такава амбиция ли си била в консерваторията? Не, никога. Не. Ма абсолютно никога. Аз работех и учих в консерваторията. Работех с Емил, му бях вокалистка. Учих и то много, така за малко се появявах на лекции, защото нямах време. Ние сме имали в София, да кажем, правили сме участие тогава държавният цирк, който беше, ние сме правили по 2-3 участия с Емил. След това вечерта в друг ангажимент, концерти пътувала съм. Това, което си спомням и когато се връщам назад, естествено само хубави неща си спомням, но си спомням нещо, като каза консерваторията, си спомням даже, че трябваше по народна музика да учиме 120 песни. Значи трябва да ги знаеш 120, той ще каже примерно трета, 12, еди коя си да пееш. Къде ще уча 120 песни? Обаче той не даде една опция. Казва, ако не научите 120 песни, има една песен, грозданка, която, ако я научите да я пеете, те ти я дадат по ноти. Ти никъде не можеш да я чуеш. По ноти трябва да я научиш. Ако ме изпее, ти минаваш изпита. Сега тройка ще бъде много важно. Нали? Важното е да минеш изпита, да не те скъсат. Да, ти викаш, аз народна певица няма да ставам. Между другото, знаеш ли какво? Аз сега да ти кажа, че аз всъщност
реших да изпея тая песен на моите концерти. Сега? Тази песен. Сега ще има грозданка. Какво ще кажеш? Аз мога за зрителите. Искаш ли да направя една репетиция преди концерта в стадион? Айде, една репетиция на живо. Ама ще пееш ли на живо? Имате... На живо. Да, абсолютно на живо. Айде. Добре. Айде да видим. Започваме. Лек, внимавай. Оп, аз ще ти помогна. Тази грозданка, която предстои, ще чуем в какъв вариант сега. В какъв вариант, какъвто ще бъде на концерта. Да, просто правя репетиция в момента и вие няма да дойдете там на концерта, обаче ще я чуете. Еми добре, ето сега. Грозданка, Кичка Бодурова. Грозданка, подвор ходеше и дребни сълзи ронеше и люто си кълнеше до дело. Богдане, Бог да те убие. Чаровната, прекрасна, слънчева и усмихната Александра Сърчаджиева. Една съдба, която е много ярка и различна. Твоята съдба е много по-различна от на други хора. В тия 40 години отнеха ли ти много или ти дадоха повече везната на отнетото и на положителното в твоя живот? Как е тази везна? Как мислиш? Много ми е дадено. Много любов получих за тези 40 години. Аз след рождения си ден, нали, исках да благодаря на толкова много хора, които ми писаха, и то някакси се оказа, че не мога така един по един да им благодаря. И това и казах, че 20 годишнината ми беше белязана с загубата на Пепа, 30 годишнината ми беше белязана с загубата на Иван, но аз наистина получих много любов. И продължавам да получавам много любов. И тази любов сега идва първо от моята дъщеря София и второ от публиката. Наистина това е изумително нещо и го пожелавам на всеки колега. Няма по-ценно нещо от това. Има ли смисъл вглеждането в миналото, след като то е непоправимо, след като то няма да се върне? Едно страдание може ли да бъде за урок? То страданието винаги ти дава някакъв урок. Ние с теб сме си говорили за тия неща в предишните ни срещи. Но човек трябва по някакъв начин да продължи напред, защото всъщност човек трябва да живее сега. Защото назад не можеш да се върнеш, не знаеш какво те чака и напред. И затова трябва да знаем, че ей сега, в този момент, на мен с теб ми е хубаво и сега трябва да го живея този живот. Пък каквото такова. Ами ето една актриса на 40, какво по-хубаво в
средата на, на жизнените възможности, на кариерата, на успеха, на, на това, което иска да прави. Ами, да, на аз поета го е казал, нали знаеш, на попрището жизнено в средата. Наистина се надявам от тук нататък да ми предстоят само такива хубави, хубави неща, смислени срещи в театъра, в киното, с готини колеги. Така, много се радвам, че още това нещо ми се случва на този етап от живота ми и се надявам, че и така ще продължи. Смяташ ли, Алекс, че е опасно, ако живота на един човек е досъщ като то в театъра? Можеш ли да живееш по същия начин с драми, трагедии, каквито са на сцената, или обратното, с шоу, брати, комедия и фарсове, повечето каквито също са на сцената? Да не дава Господ да живееш като в представленията, които играеш, нали смисъл. Аз не искам да имам живота на Нина Заречния. Нито пък, да речем, не мога да бъда Катерина от Железния светилник, която съм играла. Нещата трябва да се разграничават, защото другото вече граничи с някаква лудост. Това, което ние трябва да правим на сцената, си го правим там. Оттам нататък в живота аз съм си Александра, такава каквато съм си. За част от хората симпатична, за други може би не толкова симпатична, но пък каквото такова, стара абитуриентка на екрана. Чудесно си изглеждаш, разбира се, ти си пожелава какво беше, любов, вятър да вее в коси, искам, така, да, искам, и усмивката ти искам, не, така, да грее. Да тичам по зелени поляни, искам да се смея, искам да пълня очите си с красота, искам да пия хубаво вино с приятели, да трупам спомени, защото то, като някакси, като се замислиш, май накрая това остава. Хубавите срещи с хубавите хора, хубавите спомени и така и децата ни около нас да трупат красота. И после един ден нас, като ни няма, свикат, е, с майка ми колко беше хубава. Направеното от теб, работата ти от всички страни, едно заглавие, на което каниш публиката, наред разбира се с останалите заглави в сатирата, но това е проект не в сатиричния театър. Да, това е един така, друг проект. Пиеста се казва От всички страни. Направихме тази пиеса заедно с режисьора Николай Гундаров, заедно с Стефания Колева, Дарин и Деян Ангелови. И така мисля, че направихме едно много хубаво представление на изключително готина комедия. Да, и бих искала да поканя... Виж колко сме сладки! Бих искала да поканя зрителите на 3 юни да дойдат да гледат представлението. Ще им хареса много. Имахме един така доста симпатичен, малко интензивен процес, но пък много забавен и много приятен, защото това са много готини колеги. Ами, искаш ли с две думи само историята? Няма да преразказваме пиесата, ама само само изречение. Очевидно сте две двойки, така, да, да, две семейства. Да, съм жената на Дарин, а Стефания и Додо са другото семейство. Да, режисьора. Абе, много е, няма нищо да разказвам. Мога само да кажа, че Стефания играе много, много една гадателка. Аз пък имам ресторант, който е много далеч от мен. Нали? Всички знаят, че аз съм много скарана с кулинарията, за съжаление. Моят мъж е гинеколог. Додо е преподавател. И на една така вечеря, дето се вика около коледните празници, се завихрят едни много интересни неща, защото моята много иска да се раздели с мъжа си. Обаче има един предбрачен договор, дето то не може да стане просто е така. Единият трябва да бъде хванат в изневяра. И става много интересно. А, така, и сега да. Битката ще има ли любов или ще има развод? Да, и докъде още ще стигнат нещата и накрая завършва доста интересно. Добре, де, интересни работи. Този сюжет въобще е интересен ли ти е като тема на нашето съвремие, на престорения живот? Уж на повърхността всичко е едно, а всъщност то пък е било друго. Уж много се обичате, ма искате да се разведете. Ама това е много странно, защото аз някакси е така... като си отида Иван и започнах да се заглеждам, не знам, така в... отношенията между хората. Ние си мислих, че всички така живеят, както аз живея с Иван. Но както каза една моя приятелка, Александра, на теб ти се спука розовия балон. Изведнъж започнах да наблюдавам едни хора, които на масата седят, държат се за ръка, имат три деца, викат си миличко, обичам те, не знам си какво. А всъщност, всеки един от тях води някакъв паралелен начин на живот. И аз това не мога да си го представя. Защото как ти имаш любовници... любовник, пък вечер лягаш до някакъв човек. Какъв е смисъл от цялото това нещо?
живота е срещи и раздели и ако в крайна сметка нещата по някакъв начин не вървят, по-добре е да кажеш не мога повече и така по достоен начин да си отгледате пак децата, като приятели, нали? Другото е една лъжа, ужасяваща лъжа и в тази лъжа не живееш само ти, а живее жена ти, мъжът и децата ти. Не го разбирам това. Кому е нужно? Какво ти носи това? Забелязвал ли си? Не мога да си забелязвал. Ма разбира се, защото това сега ти казваш, че нали, са хора, завидяла си го с очите за хората около теб. А за младите не е ли същото? Желанието да живееш живот, който го нямаш. А за какво ти е това? Еми не знам, търсиш го. Къде го търсиш? Социални мрежи, във фейк, а това са социалните мрежи е голям проблем. Еми да си търсиш някакъв друг живот. Това са социалните мрежи, една лъжа и дето едни... Искате ли да поздравите само? Искате ли да поздравите Сърчаджиева? Заповядайте, пишете на нашата фейсбук страница. Викам, Боже, какво му стана на този човек, с кой говори? С теб. С социалните мрежи говориш. Това, което нали, едни млади хора се снимат за тези социални мрежи с някакви филтри ли се наричат? Те дори искат те дори търсят друго лице. Те не искат да са собственото си лице, а търсят друго лице. Това е много страшно нещо. Кому е нужно? Това е... И въобще това, дето има, дето се нарича, какво се казва, инфлуенсъри. Това според мен е някакъв балон, който в крайна сметка в някакъв момент ще гръмне. Инфлуенсър не е ли човек, който би трябвало да даде някакъв пример на обществото? Не знам, да остави нещо след себе си, а не се снима с прах за пране и джулан. Еми, той от едната страна е това, от другата е джулан. Аз мисля, че е друга инфлуенсъра, ако си болен от инфлуенса. Това много ми хареса, добре. Еми, възможно е, като си разболееш от инфлуенса, ставаш инфлуенса. Да, така е. А София, извинявай, такава възраст ли е, дето иска друг живот или не? Не, тя все още на 12 не мога да разбере точно какъв живот иска според мен. Сега предстои една симпатична възраст, която надявам се да мине по възможно най-лекия начин, защото като гледам за какво става въпрос, аз се опитвам така да бъда приятел с нея, да говоря нормално и да й обяснявам, че тези неща не са хубави. Надявам се в някакъв момент да ме разбере. Давам си сметка, че дори сега да не разбира, някак си след време тези думи, които ѝ казвам, ще останат в нея и ще кажа, ай, бе, верно, майка ми беше права. Сега и аз на времето Пепа, като ми е говорила някакви неща, съм си казвала, да, добре ли е сега, какво ми говори? Нали, всеки един от нас е минал, бе, ти ли ще ми кажеш на мене, аз знам по-добре от теб. Но това са някакви нормални неща. Ще видим. Просто аз наистина така се надявам да е далеч от целият този фалш, от цялата тая лъжа и някакъв престорен и измислен начин на живот, който не мисли, не води до нищо добро. Напротив. И в един момент цялото това нещо рухва и става много тъжно. Така де. Бе, дай си говорим за изкуство, за кино, за айде театър, да си говорим за кино. Ще ми разкажеш сега за последния филм. Чуде се дали да ти го казвам, като те гледам, Алекс, понеже скоро имаше годишнина на Петър Слабаков. И като гледам с майка ти, значи виждам я нея в тебе. Така ли? Да, през цялото време. Ами, сигурно ти го казва често. Сигурно ти го казва. Не, по-скоро ми казва, че виждат в София майка ми. Мен аз някъде нещо неопределена седя по пътя. Даже аз, когато ходих пък да гледам за... Зимата беше за 75 годишнината на Пепа, пуснаха филма Покрив и просто през цялото време бях шокирана, защото за първи път гледах на голям екран и гледах през цялото време София. И точно това ме втърти, че София не познава Пепа, за съжаление никога не е общувала с нея, но някак си има маниерите на майка ми, интонацията на майка ми. Много е странно. Може би това нещо се нарича ген. Не знам, не разбирам. Но така, дано да съм взела нещо от майка ми, поне е толкова. Дет се вика. Ще видим. Има си хас да не си. Последния филм? Последния филм, в който... Аз всъщност от доста време не бях снимала в игрален филм. И той се казва «Изкуството да падаш» на един изключителен, много готин млад режисьор, Орлин Милчев се казва. Той спечели наградата на публиката на София Филм Фест, сега спечели наградата на филмовите дейци за най-добър игрален филм на 2023 година. И аз много се радвам, защото това е един нискобюджетен дебютен филм, заснет за 18 дни. Мога да кажа, че много се изплаших
когато прочетох сценария, защото си казах, че аз това нещо не мога да го изиграя. Не знам как се играе тази роля, не знам как се играе тази жена, тази героиня Мария, която има проблеми с алкохола, с лекарства, до някаква степен биполярно разстройство. И си казах, Александър, това не мога да изиграеш и няма нужда да се дъниш пред цяла България и да се излагаш. Обаче някак си се радвам, че успях да преборя страховете си. И изиграх тази роля и сега съм много се гордея с този филм, защото той е изключителен и така бих искала да призова всички зрители да го гледат. Отдавна не е имал такъв български филм, който да ти преобърне стомаха, да те развълнува, да те докосне, да те накара да се замислиш и си кажеш, ей, ние може да правим хубаво кино. Без пари, което не е добре. Което е специална отговор, задача, да, трудна работа. Да. Добре, искаш ли да прочита малко мнение? Поканих аудиторията да ти пише. Прекрасни, прекрасни пожелания има за теб. Антония Грозева, поздрави, чудесно поднесена, трезва, изряла философия от Алекс Сърчаджиева. Отлично описа изкуствените болни маниери на някакви самозалъгващи се щастливци и млади в тази държава. Пламена Стоянова, здравейте, Александра! За пореден път говорите истини, колкото и да е трудно поносими, и те са прекрасни, както и вие. Бъдете жива и здрава, както и всички около вас. Даниела Стойнова винаги излъчва чар и светлина, въпреки трудните съдби, които е имала. Тотю Генов, поздрави, Александра! Помняте с куклата по асансьора и на пейката пред входа. Аз така много се притеснявам обаче. О, чакай да видиш още. Прекрасна Александра, чудесна е. Димитър Тодоров, жива и здрава да е. Цвета Борисова, само единствено сърца за Александра. Виж какво пишат, прекрасни отзиви за теб. Много е хубаво това. Здраве, радост и щастие, много успехи. Ваня Генковска, София Гоцева, ти си любов. Ти си думата любов. Галя Мичева, земен и добър човек е Александра. Поздрави от каварна, обичаме я. Цветелина Славова, Алексия Борисова, Елеонора Ганева, Кирил Гинев, Аксиния, Гергана Ивайлова, Николай Радков, Станислав Върбанов и още, и още, и още. Ами аз безкрайно много благодаря, защото наистина аз оня ден, нали сега как се развълнувах, много ме така вълнува това. И онзи ден, като имах пак наживо, и просто като видя цялата тая любов на финала на представлението, и си казвам, ей, има смисъл. Защото целият този труд огромен, който ние полагаме, е само и единствено заради публиката. Иначе, нали, ще си играеш сам в хола и ще си викаш, леле, колко съм велика и колко съм добра пред огледалото. Обаче това, което правим наистина, за да докоснем душите и сърцата на хората, особено това, което се опитвам да правя с наживо и много се радвам, че така то продължава своя живот и докосва хората и ги вълнува. Много ви благодаря за цялата тази любов. Ето, виждаш ли, Господ ти взима едни любови, обаче ти дава друга. А тази е незаменима. Наистина. Благодаря ви от цялото си сърце и душа. Леле, как се развълнувах, браво. Какво значение за теб има думата смирение? Какво означава това? Знаеш, аз дори не мога да обясня какво точно означава това. Обаче, когато го изпиташ и когато ти се даде така истински да го усетиш, това е нещо велико. Смирение на сцената за първи път ми се случва да изпитвам. И това е след като си кажа финалния монолог в наживо. Давам си сметка, че може би това, което усещам, никога повече няма да се повтори, нали, от тук нататък в пътя ми в театъра. Но се радвам, че ми се случва. Това е велико. Смирението, аз съм си говорила с теб, мисля, че няколко пъти за това, то идва винаги след огромна болка. Не знам защо така е, ама е така. Може би, защото когато всичко ти е наред и много ти е весело и смяташ, че си хванал Господ за шлифера, няма как да се смириш. Трябва да паднеш долу, да се разбие нещо в душичката ти и когато започнеш да събираш душата си на хиляди парчета разбита и да се опитваш отново да я сглобиш, тогава някак си се смиряваш. И това е велико. Смирението, прошката, това са големи неща. Те се дават от Господ. Възмущава ли те
живота ни, политиката ни, политиците ни. Имаш ли... Кои политици? Кои политици? Ти кои са тия политици вече? Виждаш ли наглост, безочие... Чудо ли е смирен политик или смирена действителност? Това чудо ли е за теб? Значи аз смирен политик не съм видяла, няма и да видя. Изключително съм разочарована от всичко, което се случва вече последните не знам колко години. Писна ми да слушам някакви хора, които дай си ми парцалките, насти, бомбонките, то го харесвам, ония не го харесвам, тая ми е симпатична, то много ме дразни. Ма извинявайте много сега, и аз мога да имам колега, който да не харесвам в живота, обаче на сцената за мен той трябва да бъде Ромео. Нали така? Ние с теб двамата може да не се харесвам и трябва да излезем по телевизора и да кажем някакви неща и да водим едно предаване, седим усмихнати, хванати за ръце, занимаваме ли някой с нашите проблеми, харесваме ли се или не. И в крайна сметка, когато едни хора толкова пъти гласуват доверие на едни и същи хора, ми разберете се по някакъв начин, какви са тия глупости. Аз не мога да разбера, бе. Може би пък нашата държава да е толкова богата, че те толкова години не спират да крадат, то затова искат да са на власт. Познавате като едно от най-ярките публицистични пера в България, чудесен анализатор, дългогодишен журналист, но сигурно ще ви бъде любопитно да научите и да видите и да чуете с каква жар говори тя за Лили Иванова. И това е Валерия Велева. Здравей! Здравей, Валя! Добре дошла. Благодаря. При нас. Нарочно те представям по този начин. Необичаен. Всички са свикнали да слушат твоите политически анализи. Обаче сега вриш и кипиш покрай тази чисто нова книга, която излезе съвсем скоро. Да. Моят личен, ето и ти имаш в ръцете си, моят личен дневник. Това е моят пък личен подарък. Така че Валерия Велева направи много усилия, за да се роди тази книга. Искам преди това да кажа две думи. Прекрасен разговор направи с Алекс Сърчечиева. Фантастична е Алекс. Невероятна мъдрост за нейните 40 години. И много верни неща каза накрая за политиката. Ако могат политиците да чуят това, което каза Алекс, и малко да се вразумят, може би ще настъпят по-добри дни за България. Сега за книгата. Казвай, какво? Казвай ти. Ако искаш, много имаш да ни разказваш за тази книга, ще разлистим, ще разгледаме. Ако искаш, ако си още под емоциите с нощи на БГ Радио, наградите на БГ Радио в Пловдив, разказвай. Излиза ли Лили Иванова и получава за пръв и последен път награда най-големият за всички времена български поп-изпълнител за всички времена. Беше невероятно преживяване. Знаеш ли кое ми направи най-голямо впечатление? Публиката на тези награди е от млади хора. Между 14 и 24, да кажа. Те до такава степен я... Ето, виждате, това са аплазите. До такава степен френтично я подкрепеха, аплодираха. И още нещо. Там беше целият елит на българската музика. Там бяха всичките големи имена, които с аплаузите си всъщност се поклониха на Лили Иванова. Тя заслужава това нещо. Тя заслужава и много беше важно да получи точно това признание от своите колеги. Наистина, БГ Радио специално за нея учреди тази награда. И това е наградата за цялостното и творчество. Да. 60 години на сцената. Любим на върха изпълнител за всички времена. За всички времена. За всички времена, така е наречена времена, тази награда. Да. Добре, а самия концерт супер, нали? Хубаво. Самия концерт беше супер. С страхотно настроение. Много хубави песни, много хубави изпълнители. Страхотно настроение. Видях обединена една гилдия. Музикалната гилдия. Беше прекрасно, защото всички те аплодираха песните и изпълненията на своите колеги. Това беше прекрасно. Ами супер, радвам се, че и ти успя да ни покажеш твои кадри, които засне с телефона си от награждаването с нощи на това голямо музикално събитие, на годишните награди на БГ Радио. Как стана, Валя, така, че ти стана редактор и въобще, ето отгоре пише Валерия Велева. Значи голям труд си положила, докато събереш и докато направите все пак наистина конструкцията на тази книга. Но в основата е най-важното.
личните бележки, да, както казваш, изписани като маниста с почерка, да, на Лили. Личният дневник. Оказа се, че Лили Иванова последните 10-15 години си е водила личен дневник на едни най-обикновени тетрадки, най-обикновени тефтери, в които е записвала това, което е вълнува извън сцената. Много са любопитни тези неща, защото те показват другата Лили. Показват това, което тя изживява зад завесите. Това, което тя изживява тогава, когато е сама. Когато се затворят завесата. Когато светлината на прожекторите угасне. И тогава Лили остава, както тя казва тук, сама със славата и с тишината. И точно в тишината се раждат тези нейни мисли. Убийствени са. Убийствени са по отношение на злобата, агресията, предателството. Има много силни мисли за политиката и политиците. Тя никога не си позволява публично да говори. Но тук много ясно говори за отношението към род, родина, отечество, Бог. Много дълбочина и много философия има във всичките, във всичките тези мисли. Виждаш една личност, изградена в битка с времето, изградена в битка с живота около нея, изградена в битка да се доказва непрекъснато и да стоиш 60 години на един връх, безкомпромисно да стои на този връх. 64-та година е първата и голяма награда, която е прави звезда и я качва на този връх. Днеска сме 2023-та година. Направих едно сравнение. Във времето, в което Лили Иванова живее на тази жена, на тази земя, са се сменили двама царе. По времето на Борис и на Симеон. Сменили се са 46 правителства. Сега ще бъде 47-то, ако го направят. 32-ма министър-председатели. 6-ма председатели на Държавен съвет. 5-ма, пардон. И 6-ма президенти. Всички те се качват и слизат. Тя стои там на върха. С аплаузите си. Как става това нещо? С изключителен... Това, че Господ ти е дал талант, окей. Но с изключителен труд и с изключителен перфекционализъм. И книгата е точно за това. Тази книга е живота на Лили. Това е и нейната биография. Има всичко от нейната биография. Има всичко от живота ѝ. Награди. Личен живот. Приятелства. Раздели. Бракове. Мъже. Всичко. Обиди. Завист. Омраза. И как всичко това тя го наживява с една единствена мисъл. Тя знае, че нейната мисия на тази земя е да пее. И да пее по най-добрия начин. Те има една... има много мисли, но сега ми идва в главата. Аз никога не искам да бъда демоде. И снощи тя го показа. Тези млади, тази съвременната българска публика, и те й се поклониха. Сега, понеже всеки казва, че знае всичко за Лили Иванова, че познава всичко за Лили. Нейният публичен образ различен ли е от думите, които споделя в личния си дневник? Тайният дневник на Лили показва ли друг човек? Показва. Няма разлика между нейния публичен образ и това, което тя пише в дневника. Виждаш, значи, това е една много изградена, стабилно изградена личност, много здраво стъпила на живота. Тя знае какво иска, как да го постигне и знае цената, която ще плати за това. Лили на сцената ни омайва с емоцията си, с божествения си глас, с цялото си присъствие. Лили в дневниците е дълбочината на нейното възприятие за света. И тези две неща допълват образа на тази велика жена. Наистина велика жена. И България трябва да отчете, че тази жена е минала през 5 поколения.
и обединява хората. Концерти в Народния театър, на който и ти беше. Ами там дойдоха всички политици. Не само всички политици. Целият елит дойде. Политиците, интелектуалците, писателите, актьорите, певците. И тук стигаме, извинявай, Валя, стигаме до голямата публична интрига. Голямата интрига. Коя тя? Трябваше ли Лили да благодари на Ахмед Доган, че се намира на първия ред на балкона на Народния театър? Тя не е благодарила на Доган за това, че той се намира на първия ред на балкона. Тя му благодари за неговото послание, което той изпрати с цветята. А неговото послание е много лично и много човешко и много интимно. Цитирам го по памет. Скъпа Лили, ти знаеш, че всеки твой почитател носи в себе си своята Лили. Аз благодаря на моята Лили, защото тя ме научи да обичам. Това е толкова интимно и толкова човешко. И защо стана тази буря в социалните мрежи за това кой е бил на концерта и кой не е бил? И тя му благодари по същия човешки начин. Тук няма никаква политика, тук няма никаква интрига, тук просто има човешко отношение. И тези, които не разбират това, означава колко са ограничени, означава колко са дребни душици, означава колко, колко е елементарно мисленето им. И Лили Иванова, това не е изненада за нея. В целия си живот тя се е изблъскала с това нещо. Но тя казва, аз просто отминавам. Има една реплика. Къде са те, къде съм аз? Къде са те, които ме искат да ме удавят в прахта, къде съм аз? А тя е там, тя е на върха. Та присъствието на Ахмед Доган, в него няма нищо интригуващо, освен неговата почет и неговото емоционално отношение към нейната музика. Оказа се, че неговата любима песен е песента «Обичам те» от 72-а година. Имена. Но как да кажа на света «Обичай ме» и да признае слабостта «Обичам те». С тази песен той е открил своята Лили. И ето вече колко? 50 години той живее със своята Лили и дойде да й се поклони. И всъщност в театъра там бяха двама президенти. Там беше председател на Народното събрание. Там бяха лидери на политически сили. Там бяха сини, червени, зелени, всякакви. Всеки дойде там, защото се поклони на своята Лили. А ние всички знаем, че когато я слушаме, все едно, че тя пее за нас. Е, това е магията на Лили. Кои са клишетата за Лили? Какво съпровожда нейната на кариера? Ох, кои са клишетата? Някой казва, че имала ужасен характер. Даже ме питаха, бе, как така ти... Как издържа да направиш тази книга? Искам да ви кажа, че Лили няма ужасен характер. Лили има... Има изисквания. Лили е много целеустремена. И Лили знае какво иска. Тя ми каза, направи книгата така, както ти смяташ, че трябва да бъде направена. И тя не ми се е месила как да я направи. Разбира се, ние до последно, заедно с нея, пишахме тези мисли, които ги има. Тя ги раждаше непрекъснато, тя ги раждаше нощно време. Може да е на Нова година, може да е на Коледа, може да е на празник. На нея мозък и непрекъснато работи. И освен това, тя се вслушва. Тя се вслушва за музиката си и за своето поведение сценично в мненията на музикантите. Тя се вслушваше за начина, по който трябва да бъде направена книгата, в моето мнение, като специалист. И тук всъщност се получи една химия между двете ни. Разбира се, аз трябваше да вляза в ритъма на нейния живот. И това беше много прекрасно, да влезеш в космоса на Лили Иванова, да плуваш в космоса на Лили Иванова, си е едно истинско преживяване. И понеже ти ме попита...
значи, аз съм известна с това, че се занимавам с публиката, пък ето сега книгата за Лили Иванова. А това са два различни свята. Българската публика и света на Лили Иванова са два различни свята. И когато ги имаш, когато влезеш в тези светове, виждаш кое е истинското, кое е стойностното и кое ще остане за историята. Да, за историята ще остане Лили Иванова. Няма да останат днешните скандали или по-скоро те ще останат като пример на безобразие, на цинизъм, на отвратителното в живота. Лили Иванова ще остане с нейната любов. Тя е това, с нейната песен. Лили Иванов е песен. Ето първото нещо, което тя го роди в последния момент и което стана мото на книгата. Грехът ми е, че възпявам любовта. Толкова. А грехът на политиците какво е? Че ни съсипват живота. Е, това са два различни свята. И как да не живееш в този свят с емоцията на Лили Иванова? И как да не си вдъхновена от Лили Иванова? Или така всеки, който прочете тази книга, ще бъде вдъхновен от Лили Иванова. И ще я види тази Лили Иванова. Всеки ще усети, аз съм сигурен, че всеки ще усети с душата си Лили Иванова. Спомням си една от срещите ни, тя беше след големия концерт в Арена Армеец. Декември месец. 15 000 души взрив. Тя излиза на сцената. Беше страхотно преживяване. Аплаузи, цветя, всичко, нали, възторзи. И тя няколко дни след това се видяхме и тя беше притихнала. Беше... На нея бързо и минават тези възторси. На нея винаги остава една оценка. Добре ли го направих? Най-доброто ли дадох от себе си? Тя е толкова самокритична. Никога не се задоволява от това, което е постигнала. Никога. Тя не иска да бъде казвана... Тя не иска да се мисли за нея като за звезда. Тя казва, аз съм просто Лили Иванова. И още нещо. Когато слезе оценката и, нали... Викам, как се чувстваш? Първата ѝ реплика е, свърших ли си работата? Изключително самокритичен човек. Изключително човек, който е стъпил здраво на земята. И е такава противоположност на всичко това, което виждаме в света извън нея. И ето, слушайте, Валя, аз също разгръщам книгата. Нашият разговор е придружен от прекрасни песни, които да. Слушаме и които звучат в момента. Искам те, една от големите да. Песни, голям хит, който тя продължава да пее на концертите си. Характер и творчество в тази глава. Да. Вижте какви размисли. Хвалбите няма да помогнат на бездарния, а злобата и лошата критика към талантливия няма да му навредят. Инстинкт, търпение и презрение. Да, но никога омраза. Да. Добре де, четейки тези редове и това сериозно и масивно, мощно издание, дебела книга сте направили. Много снимки имам. И тежка. Дебела и тежка книга. Да, просто качество на хартия се използва. Четейки тези страници, откриваме ли отговор на всички въпроси? Да. Защо е обичана? Защо е хулена? Защо една песен става хит? Защо продължава да създава музика и днес? Да. Всичко има. Отговор на всички въпроси за Лили Иванова има. Всичко има. Няма въпрос, който да бъде зададен и в тази книга да няма отговор. И това мисля, че е най-ценното. Гледах снощи изпълнението на Штурче. Тази песен е от 72-а година. Значи, както е била въздействаща от 72-а година, така беше снощи тя запали колодрума в Пловдив и публиката изригна. Какво е това? Това е просто магията на Лили. Да стои толкова години да възпламенява тази публика. Искам обаче да цитирам нещо от тази книга, за да си представят хората, в няколко изречения, в няколко думи тя сама е нарисувала образа си. Нещата, на които държа и които са важни за мен. Свобода, достоинство, истина, без лъжи. Лъжата е ужас.
съвест, тишина, чистоплътност във всяко отношение. Това е ли? Така че аз самата работих по тази книга с много любов и с, признавам си, с изключително преклонение пред Лили Иванова. Това е наистина една велика личност, пред която огромна част от българите застават като пред икона. И тези чувства и това отношение на българите трябва да бъде уважено. Тук в книгата има цитати от нейната Фейсбук страница. Като имаме предвид Фейсбук, какво представлява? И тя е единствената, според мен, единственият човек, на когото Фейсбук страниците е прелива от обич. Още една реплика. Пак я цитирам нея. Питат ме, понеже тика, как живея с толкова обич и омраза? Аз отговарям. Взимам само обичта. Вижте каква философия. И това остава. Тя и Алекс го каза. Алекс Сърчеджиева, тя изповядва нейната философия. Това беше много приятно да го усети и да го чуя. Младата Алекс с великолепната и с мъдрата Лили Иванова. Това е толкова прекрасно да го видиш в един и същи ден, в твоето предаване, и ти благодаря за това. Аз също ти благодаря, че беше при нас. Ето сега, слушаме последната ми дума ще е песен. Това е велика. Това е финала на нашия разговор. Присъда. Това е финала и на всеки един концерт на Лили. Благодаря ти, Валерия Велева написа моят личен дневник на Лили Иванова. Да чуем малко от този прекрасен текст. След всички доказателства събрани за нищо няма да се оправдая и в себе си невинна ще остана. Съдете ме за миговете луди, за срещите останали случайни, за той, че не желаех да съм друга. Евтим Милошев, фанфари за вас, господин Милошев. О, благодаря. И Димитър Рачков, два пъти по-големи фанфари за Димитър Рачков. Обрано. Е, как обрано? Семпли. Поклони се, стани на крака, това е Димитър Рачков. Здравейте, уважаеми господин много Рачков. Много ми е приятел, господин Милошев. Аз също много се радвам, че сте тук. Ами този Dream Team ви отвежда като съвместна работа този път за БНТ, за един стар телевизионен продуцент, какъвто е Българската национална телевизия. И вашите усилия са обединени за това да създадете чисто нов, дай Боже, прекрасен хитов сериал за БНТ. Дай Боже. Той върви, снимате ускорено, снимате на подпълна пара. Не си ли личи? Виж, с нощи до 3 часа. Ма това сериозно ли е? Сериозно е. Тази вечер сме до 4, до 5, има до 6. Всяка вечер. Не съм спал, за да дойде в студиото. Това е голям жест. Аз само мога да го приема. Само за вас мога да направя, господин. Оценявам го дълбоко от цялото си сърце и душа, господин Рачков. И какво снимате посред нощ, страхотен сериал? Впрочем, само да ви питам, от кога не сте снимали в БНТ? За БНТ. Аз ли? Стана ми адски носталгично, като влязах, и много приятно. Ами, може би от 2002 година. С Митко Шарков тук снимахме доста новогодишни програми. Имате телевизионни новели, едно страхотно Суфледа море. Суфледа море за БНТ снимахме, с Иван Ничев съм снимал също за БНТ. Ще пропусна вече. Значи е време. Значи време кинопродуцента БНТ отново да хвърли малко усилия, да покани благодаря. Dream Team, че да направят някакъв хубав сериал. И какво сега? Старт на снимките. Започнахме във вторник. 4-5 дена вече снимаме. Наистина много усилено. Програмата е сгъстена. Надявам се да стане един страхотен проект. Сценария е написан от Христина Апостолова. Много хубав сценарий. Благодаря, че го е писала специално за мен. Продуцент е Евтим Милошев. И наистина благодаря за поканата. Грабна ме сценария и самата идея. Готен актьорски състав има. Партнирам се с Христина.
Тяхният син играе мой син. Малко е сложна тук връзката, за да кажем. Малко, не малко. Малко е сложна, значи, не знам. Първо Кристина, извинявайте. Да. После сина на господин продуцента играе ваш син. Точно така. Малко тези сложни семейни. Играе отуши. Прототип на техния син. Играе прототип на нашия син. И как става тази работа? И така е. Творчески. Продаваме си живота. Доволен избора, са несъмнено, че Рачков трябваше да е в главната роля. Това е ясно като продуцентски избор. Как стигнахте до сериала, до сюжета, до историята? Въобще каква история разказва? Всичко за сина ми. Ето така се нарича новия сериал. Това не е продуцентски избор, това е авторски избор. Това е една история, написана специално за Митко Рачков, написана от Христина, както вече стана ясно. Една история за нещата, които ни вълнуват днес. Една история за малките лъжи, които водят до големи житейски драми. Една история, в която се занимаваме с човешката природа в един много мини вариант, но както сега обичаме да казваме, смъртта, примерно, на 1 милион души е статистика, а смъртта на един човек е трагедия. Е, това е една история за трагедията на един самотен баща, който гледа сам детето си, защото майката е умряла, а историята започва как майката се завръща. Тоест, тя въобще не е умряла. Това е една повратна точка в този сюжет. Детето живее 11 години с представата за много готината си майка и изведнъж идва една жена, която също се оказва майката на детето. Защо е станало така? Нали? Някога се е случил разрив между майката и бащата. Бащата е бил наранен, направил една малка лъжа заради тази история. Оттам е дошла втората, третата и е станал един паралелен свят, който в момента, в който майката се завръща, при какви обстоятелства, това вече ще огледаме, когато филм е завършен, води до безкрайна поредица от драми, които всъщност, когато се гледат отстрани, са комедийни. Няма нищо по-смешно от трагедията на ближния. Да. Ами, супер го описвате. Значи, една семейна драма, може ли да се каже? Наричате ли така този сериал? Семейен сериал? Да, той е семейен. Семейна драма е, но сюжетната определеност по-скоро бих е нарекал драматична комедия. Или... Така нареченото драмеди. Да. Драмеди. Защото, както казах... Значи, с български език драмеди. Драмеди с българ. Както казах, Тим, за някой може да е така много трагичен момент, но за други е смешен. Отстрани за някой изглежда смешно. Ами няма никаква изненада, че в очакванията на публиката, след като видят господин Рачко в главната роля и въобще във всяка една роля, която той изпълнява, когато има сценично, театрално, кино или каквото и да е произведение, внушението на публиката, че ще бъде страшно смешно, че ще бъде невероятна комедия. Тук ще направим нещо по-различно. И аз благодаря за този шанс, защото много малко хора са ми давали този шанс и в театъра. В театър Илия Баджиева ми даде шанса да играе Яго, което беше много различно от моето ампла. И благодаря, че ми гласувах доверие да изграя нещо по-различно от това, което са свикнали да ме виждат зрителите. А имаш ли си за себе си... И на мен ме провокативно... Точно това ще да питам. Имаш ли си афинитет към смешно-тъжното, което е голямото майсторство днес всъщност на сцената? Към драмеди или както го наречи? За първи път ще вляза в този жанр. Те имат богат опит в снимането на сериали. Столичани в повече беше, мисля, че първото драмеди, което направихте. Да, телевизионна класика. Телевизионна класика. И даже като си говорих с колегите в началото, питах какъв жанр е драмеди. Викаме, какво е това драмеди? Някакси неясно ми се струваше, но колегите успяха да направят нещо, за което адмирации и поздравления. Ако ние можем да направим по същия начин нашия сериал, ще бъда много щастлив. Ако искаш две думи по отношение на твоята си роля, как я приемаш, бащата, който си гледа детето? Първо трябва да кажа, че това не е автобиографичен филм. Държа да го кажа. Въпреки сложността, извинявай, на триъгълника. Така, триъгълник, четириъгълник, петъгълник. Ами, сериозна хапка е това и за мене. Сериозна хапка, да новим натрупан опит вече, не съм малък, на 50 години, да изиграя това, защото имам много нюанси в този герой. Доверявам се изцяло на Евтими, на режисора Павел Веснаков. Няма какво да така да се правя. Аз нямам много опит в снимането на филми. Аз съм повече по така... Ентертеймента. Когато снимах с Вики Божинов и с Геро голата истина за група Жигули. След всеки дубъл Вики правеше...
намалете, оберете герой. Идва и ми казва, колко още вече. И си спомням последния снимачен ден, ми каза, каквото искаш прави за една сцена. И аз казах, не мога, ти толкова ме оправя през целия филм, че изключително доверие, както казах, на Павел Веснаков. То е много важно да има тая химия и връзка между режисьор и актьор. Отивам, питам го, добре ли? Ако ми каже, добре, за мен е. Така че героя минава през много перипетии. Ами добре, през много състояние. Скъпи зрители, ако искате да гледате господин Рачко в един сложен, пластичен, многообразен драмеди образ, вашето място е БНТ. Ама друг път, това е малко като ония вече, гледате този сериал, ама друг път. Ама по-нататък. Както ще ми купи колело, ама друг път. Е, точно, да, ще стане сериал, ама друг път. Истината е, че току-що започна, след малко ще покажем как започна първия снимачен ден. Само да добавя нещо, когато актьорите играят, то те играят драматично, а екипа отстрани седи и се смее. Тоест, това е голямото майсторство. Да играеш реално, не да комикуваш, не да го поддържаш с изкуствени неща. А мислите ли, господин продуцент, че работата на голямото майсторство, освен работата на актьорите, разбира се, е като цяло киното да усети духа на епохата най-общо. Сложните пластове в обществото, промените като ценности в едно общество. Въобще този сюжет, една семейна драма, да бъде претворена спрямо времето ни, съвременността, това е трудна работа за самото кино като кино. То това е основното предизвикателство пред киното, това е основната цел на киното. Винаги, когато правим някакъв проект, ние си поставяме някаква свръхидея отвъд сценария, отвъд конкретния сюжет. Тук в случая ние се занимаваме точно с предизвикателствата на днешния ден. Изграждането на паралелните светове, които са плод на технологичния напредък, на фалшивите взаимоотношения, фалшивите герои, фалшивите светове. Е, тук имаме такава подобна история. Създадено нещо, което не е такова, каквото го виждаме. Така че ние се целиме в проблемите на днешния ден. Ами имате си достатъчно опит, Dream Team, наистина да направите това. Особено да бъде проекта вълнуващ. Сценария да му е окей, историята да е окей, актьорите да стават, филма да стават. И когато събереш тия компоненти и когато се получи крайния резултат, накрая едно нещо да става. Полагаме големи усилия, точно защото това са много компоненти. Локациите или мястото, където снимаме, също е много важен компонент. Избрахме да снимаме в центъра на града, на най-красивия исторически център на град София. Когато го избрахме това място, града беше толкова красив, толкова хубав. Когато започнахме снимки, започнаха най-големите ремонти около Александър Невски. Имахме нощни снимки, които сме избрали, за да ги снимаме на фона на светещи Александър Невски. От три дена Александър Невски не свети, защото се подменя осветлението. Това помага и отношенията между моя герой и главната героиня са такива. Абсолютно. Започваме всяко нещо да го вкараме в сценария, да бъде метафора на... И в държавата е така. Всичко е мармалад. Е, това е най-големият ни проблем. Най-големият ни проблем е, че този сериал, да го наречем обществено-политически, който от дълго време вече се разиграва, просто няма конкуренция. Каквото и да измислиме... Викаш, друго ви бие, друго ви бие. Те са друго ниво. Друго ниво. Страхотно драмеди, страхотна трагикомедия. Между другото, видях, че имате репортаж от първия снимачен ден. Започнахме с много екстремна сцена. С един бой. Пресилване на актьорския инструментариум. Да. Кой го пресили? Митко спрямо Христина. Това не може да бъде. Това е по сценарий, което тя е писала и за себе си. Се е поставила в тази. Трябваше да играе. Да. Трябваше да изхвърлям бру. И изкочи кръка. Да. Еми, поне ще е автентичен филма. Автентичен. Поне ще е истински. Да. Сега се чудиме как да го вкараме това, че тя куца, реално. Не, вижте, не преувеличавай. Вече оттока намаля. Това ще си го разбирате в предследствените органи, защото е заведено. Знаех си, че трябва... Темата за актьорското насилие, само тази тема да не вкарваме в тази тема, в нашата труда. Само това липсва. Знаех си, че трябва да остана при хора с по-дълги коси. Вие ли сте побойника, господин Рашко? Знаех си. А какви са всъщност... Ние се пошегувахме тук, ще го гледате този филм. Какво казват от БНТ? Скоро ли ще? Кога го планирате? Е, това е вече програмна политика на телевизията. Ние правиме съдържанието. Телевизията ще избере... Ема как го виждате? Тук снимате цяло лято, после есента монтирате. Как цяло лято? Ние снимаме чак до септември месец. Да. Тоест, лято за нас няма да има. Стига да нямаме екстремни, нали, сложности. Работиме всеки ден, 6 дена в седмицата по 12 часа.
Като имаме сега нощни снимки, тази вечер сме от... Чакай бе, вие колко сезона? Объркали сте се, господин Милошев? Това е кино. Това е само един сериал, един сезон. Това е кино, не е студийно предаване. Какво снимате толкова? Не го изпипваме. Не искаме така... Снимаме и детайли дори. По колко пъти повтаряте? По колко дубла правите? Добре, бе. Образа на Митко Рачков, несъмнено, е една от големите публични актьорски комедийни звезди. Ярка, ярка личност на сцената. Голям ентертеймент. И публичната представа, и всъщност твоето си аз. Много често между тях има бездна. Точно така. Искаш ли това да бъде това? Хубавото ли е или е лошото? Искаш ли така да бъде? Точно така е. И във филма точно така е засегнато. Това е, става въпрос, както Евтим каза, за един известен комик. Но представяме и неговия личен живот, неговия друг свят. Има голяма разлика, има голяма бездна. Аз няма да крия, че сцената е едно, живота е друго. Не може и в живота да си такъв като на сцената, защото това вече е граничи с диагноза. Поне за мен. И много ме кефи, че е засегнато точно тази тема, да покажеш другото лице на публичния образ. То проблема е, че хората очакват от комика винаги да е забавен, винаги да ги забавлява. И като седиш там аз да кажеш един вид. Да, не мога да приема, че той е живо същество, човек като тях. Със своите проблеми, със своите драми, със своите чувствителност. Така е. Ами много е хубаво, че това ще бъде и, как се казва, вътрешните сетива на актьора ще бъдат заострени тъкмо от тази роля. Да видим нещо друго. Както искате си го наричайте, нека да е комедия, нека да е драма, нека да е семейен сериал, но нека да провокира и някакви сетива, които със сигурност ще бъдат интересни за зрителите. Христина го нарича емоционален екшен. Значи ние снимаме екшен, но екшен на емоциите. И това е много хубаво. Е хубаво определение, да. Емоционален екшен, да. Е хубаво определение. Добре, де, как отговаряте на хората, които казват, абе, вари го, печи го, българското кино и сериали, и телевизионните особено, които до голяма степен са шир потреба, трябва да вървят сепа. Хайде сега. Е, с лошо. Не с лошо, бе, с хубаво. Всеки сериал си е хубав. И приказката, ама днешното кино не е каквото беше. Това, което са правили на времето, днес не може да бъде достигнато. Вярно ли е това? Или напротив, в духа на времето си е и нашето? Не, аз не го приемам това нещо. Всяко нещо си е с времето. Това е да сравняваме Моцарт с AC/DC с Риана. Нали, може ли да кажем, че... Или защо да чета Георги Господинов, като съм чел Шекспир? Нали? Не, аз чета Георги Господинов точно, защото съм чел Шекспир. И защото има промяна във формата, в изразните средства, надграждане, развитие. Това сравнение не е окей. Значи ли, че след Георги Парцалев не можем повече, нищо друго не може да ни се случи? Обратното. Всяко нещо е в духа на времето си, всяко нещо има своята културна стойност. Говорим за културни стойности. Затова реагирах така на сериалите. Сериалите не са шир потреба. Когато говорим за кинематография, когато говорим за телевизионно кино, това е различно. Нашите художествени очаквания, изисквания и труд са точно в тази посока. Да дадем проект, продукт с висока художествена стойност на българския зрител. Телевизията е само място за излъчване. Място, през което зрителя, потребителя стига до това съдържание. Само да добавя, че българ има носталгия по старите филми. Аз също, ако трябва да съм честен. Има филми, които съм ги гледал, гениални филми по 10-15 пъти и всеки път, като разбера, че ги пускат по БНТ, си попускам. Но има и нещо друго. Сега си мисля, че едно време държавата е полагала повече и отпускала много повече средства за кино. Сега средствата са изключително недостатъчни. Ето Евтим е в тая сфера повече от мене, което не е окей. Което трябва да има повече производство. Ти не можеш да направиш 100 филма и 100 са добри. Нали, Жоро? Сега, има и друго обаче, ти казваш за... Отвеждаш темата на гореща... Да, отношението на държавата към културата, към киното, към изкуството, което е... Не случайно, значи твоите колеги, ти виждаш и Съюза чета на артистите, казваш, имаме бойкот от есента заради мерки, които държавата взима към културата, т.е. които не взима. Окей съм. Не, ма ти си свободен, ти нямаш вълнението на актьор. Не, аз съм член на Съюза на българските артисти. Да, аз съм бил 12 години в Народен театър, все пак не забравя, че съм и театрален актьор. Абсолютно ги подкрепям, защото това нещо трябва да се промени. Всяко едно правителство, което идва, обещава колко процента, колко пари ще се дадат за култура и това не се случва от години.
То не от сега, не от вчера, не от това 30 години вече. Така че отношението на, говоря преди 89-та на държавата към културата и изкуството, е било така много по-добро. А в момента е, какво ти кажа, мармалат. Бориме се за някакви елементарни средства за културата. Под култура разбирам не само киното, разбирам сценични изкуства, музика. Абсолютно всички, за всичко говорим. Всичко, което е държавен приоритет. Ама това са едни приказки, които постоянно те вече нямат чуваемост. За това се говори от години, от 30 години фон. Се говори само за това. Това е фон. А всъщност става просто за много малко средства, които биха дали някаква възможност за творческа реализация. Ние говорим за големите проекти, за оръжия, за сега това е актуалната тема, за снаряди, за танкове. Та всъщност ние в годишния бюджет на културата сигурно е няколко танка или със сигурност по-малко от един самолет. Или малко жонглирам в момента с цифрите, но със сигурност е несравнимо. Айде да оставим оръжите на страна, да вземем някои други сфери в нашия бюджет. Нали. Културата и това винаги е на опашката на обществения фокус. А всъщност това е нещо, което изгражда нациите, това е нещо, което изгражда държавите и цивилизациите. Много повече от всичко останало. Писмото, четмото, музиката. Култура, образование, здравеопазване. Добре. Винаги имаме проблеми с тези неща. Разрешете накрая, хвърляме един поглед върху нашата фейсбук страница. Имате ли очаквания от този сериал? Интересно ли е да видите в ефира на БНТ Димитър Рачков? Ами интересно е Пламена Стоянова. Да без те, Рачков, искам да го видя като актьор точно в този сериал. Мила Кунева пише, интересно ми е двамата приятели в скоби баджанаци. Как ще се справят с този филм? Аз със семейни истории не се занимавам, драги зрители. Това с баджанаците, това излезе някаква статия първия ден. Веско Маринов просто беше един самозванец. Точно така. Той не е истински баджанак. Той е поставено лице. Той е поставено лице, да. Аксиния Борисова, има актьори и Рачков е сред тях, които винаги и несъмнено създават най-доброто настроение на екрана. Благодаря. Лена Атанасова, съгласна съм с такова мнение. Албена Тодорова е поздравява, Кристиана Янева също. Славея Бачварова пише въпрос към господин Милошев. Ще има ли втори сезон на Румбата Аз и Роналдо? Това правете, а не нови сериали. Румбата Аз и Роналдо беше един изключително успешен проект, който направихме заедно с Българска национална телевизия. За съжаление, момчетата, децата, които играеха там, вече са твърде големи. Може би вече имат собствени деца. И вече не стават за тези роли. Но вярвам, и да завършим с... че този проект ще бъде нещо, което ще надгради. И да завършим с едно мнение на нашата зрителка Светла Кънева. Уважаеми господин Рачков, много си напълнял. Внимавай в картинката. Не просто вашите камери ме правят. Ставаш и си тръгваш. Вашите камери ме правят. Това е за ролята. Към госпожа. Това е за ролята. Значи господин Рачков положи изключителни усилия, за да качи тези килограми, за да бъде автентичен героя му. И аз съм като американските актьори. Всичко можете. Всичко можете. Ако трябва, ама обичате тия роли, дето с кила нагоре. Еми да.
Любо Киров е при нас. Уважаеми Любо, господин Киров, здравейте. Много сериозно представяне, много ти благодаря. Ами, хубаво е това, музика от много поколения. Ами, точно така, след като пътувахме, ето всеки концерт има, твоите, между другото, са рекордни концерти. Струва ми се, че за поредна година отбелязваш рекорд по продадени концерти. Нещо, което е музикално събитие, да продаваш концерти, е нещо, е умение, което заслужава да бъде отбелязано. Аз те разбирам какво казваш и то е така. Турнето на Любо... Ма няма защо да бъдем скромни. Турнето на Любо Киров, уважаеми зрители, е най-продаваното музикално събитие на България до този момент. Представете ли си? Да, продажбата на билети е едно, ротациите по радията са друго нещо и така понякога не се няма релевантност, както казват тая дума в тия неща. Много хора се въртат по радиостанциите. Извинявай, може ли една кариера да има такова комерциално изражение според тебе? Да бъде, може ли да бъде... кое е важно? Да пълниш залата, да продаваш албумите или да радваш публиката? То радостта към публиката тя не се губи. Тя трябва да е там. Въпросът е, че понякога хората остават с впечатление, че звездите, които са най-излъчвани, най-появяващи се в медийното пространство, са най-големите звезди. А всъщност аз смятам, че най-продаваните изпълнители са най-големите звезди. Може да ги проследите. Лили Иванова, цените в хонорарите на Васил Найденов. Нали, аз гледам тези хора. Това ми е интересно. Тоест, гледам и в световен мащаб. Тоест, ето, че случва. Може. Значи, обяснението в любов към музиката може да бъде бизнес. И може да бъде комерс. И няма нищо лошо в това. И това е нормален бизнес. Когато харесваш нещо, аз когато обичам нещо, вадя пари от джоба си, за да го купя, за да го посетя. Едно време се сещам като ученик, между другото. Имах 100 лева за творческа практика. Трябваше да присъствам в Созопол и да рисувам. Това бяха парите за ядане и за спане. Всичките по това време 100 лева бяха доста пари. Те бяха месечна заплата на един родител. За 100 лева си купих 5 касетки на Металика по това време и не знаех после къде да спя и какво да ям. Но притежавах тези касетки, защото бях фен. Това са феновете. Феновете купуват билети, понякога им се струват скъпи на хората билетите, но вече времето малко се попромени. Въпросът е, че концертите са пълни. Мен това ме ласкае в добрия смисъл на думата. Точно така трябва да бъде. Ако искате да, независимо дали сте фенове или не сте, дали ще си купите билет за концертите за цялото лятно турне на Любо Киров или не, или пък искате неговите албуми, поздравете го, пишете на нашата фейсбук страница, ще надникнем след малко какво пише там. Скъпи Любо, идваш в нашето студио с много музикални новини и най-различни. Една от тях обаче много ни радва. Това е твоя восъчен герой. Така се нарича чисто ново парче. Представи го на София Съмърфест. Абсолютно. И веднага получи реакция. Веднага мнозина реагираха и казаха: а, тук има нещо. Тук си струва да бъде отбелязано. Любо Киров стана рок-музикант. Ма аз мисля, че ти винаги си имал отношение към рока. Виж как знаеш. Да. Да, абсолютно. Стана ли рок-аджия? Аз съм бил винаги в естеството си вътре. Мога да кажа даже, че с Ангел Дюгеров коментирахме, китариста, с който работим. Ангел, който работи с Лили Иванова, с мен и с Михайла Маринова и с още сумати изпълнители. Коментирахме, че даже предния ни албум, който се казва както преди, е рок албум по конструкция, по манер на поведение вътре в него като музика. Да, аз съм възприеман като поп-музикант, но смятам, че восъчен герой, ако го пуснем на някой чужденец, който не ме познава, съм сигурен, че ще каже, че аз съм абсолютен рок-изпълнител. И понеже парчето е съвсем-съвсем ново, айде пък сега да го пуснем, да прозвучи малко. Гледайте, чуйте, преценете харесва ли ви или не, ще откриете един друг Любо, аз съм сигурен, че ще ви допадне. Восъчен герой, този свят е твой.
двосъчен герой в ефира на Българската национална телевизия. Любо Киров е това. Разбира се, че много му отива. Разбира се, че няма как да не ви хареса този клип и това парче. Още повече, че тепърва то ще живее своя живот по радиостанциите. Дай Боже да е така. Да, и на концертите най-вече. И най-вече и на концертите. Сега, смяташ ли обаче, че тази шега, дали си станал рокаджи или не, отговаря на твоя характер на пеенето? Виждаме ли представата на Любо Киров не като попа, като рок-музикант, изразена в този клип и този стил и тази музика? Това са музикални натрупвания, аз така ги наричам. В мен има и рок, и поп. Само стереотипите биха попречили да се разказва за мен дали съм поп или рок музикант. Какъв музикант беше Майкъл Джаксън? По едно време парчета звучаха абсолютно рокаджийски. Каква певица беше Тина Търнър? Нямаше ли рок в целият този сол, който тя правеше? Тя даже беше обявена в крайна сметка за рок певица, въпреки че тя започва с изключително соул кариера в пеенето. Въобще някъде музиката се прелива стилово, стига да е честно спрямо от тебе. Това не е хватка, аз смея да твърдя, защото някой ще каже, ай сега той прави хватка да стане по-интересен, прави и рок музика, защото ние го знаем като поп музикант, вече е по-възрастен, не може да танцува като Джастин Бибър и така нататък. Аз никога не съм го правил в крайна сметка, но попа и рока са много близки като манер на поведение, защото втвърдяването на аранжимента веднага би направил едно по-парче доста рок. А каква е тази метафора със заглавието? Кой за теб е восъчен герой? Много се чудих, защото исках да опиша героите в нашето така обкръжение, ежедневие. Хора, които са много меки, отвън едва сглобени, представят се за нещо, всъщност се разпадат много бързо, когато истината изгрее. Затова и текста има. Слънце от истина, щом се покаже, бяга на сянка. Това са хората, които натиснали ги истината, те много бързо приключват с претенциите, с кариерите, разтапят се и се скриват лекичко, да на сянка да не се разтопят съвсем. Добре, восъчен герой е новото фалшив герой. Фалшив герой имаме. Именно. Имаме всякакви други герои, но восъчен видях, че няма. Имаме уловния войник, примерно. Много мирише тази песен като атмосфера напомня уловния войник, което аз съм супер фен на Тангра в този период. Разказа е същия, подобен. Да се възпротивиш на изкуствените неща на лъжата. А смяташ ли, че въобще тази посока или този завой, ако въобще така го приемаш като завой, може да бъде нещо много важно тепърва, може да го преоткриваш? Ще дойде ли примерно цял рок-албум или цял рок-визия или някакво рок-турне? Примерно. Разбирам те какво казваш. Много ми се е допяло рок и искам да направя такъв цял албум. Ако восъчният човек и восъчният герой подхлъзнат това да се случи рок албум, ние с Ангел Дюгеров сме готови, общо взето. Демата са в компютрите. Феномена на Любо Киров. Познавате го добре, разбира се, особено ако сте били на негов концерт и ако го гледате в публиката, независимо дали пее пред 100, пред 500 или пред 5000 души. Атмосферата на един концерт е уникална, когато Любо застава пред своите публики, за да гледа очите им и за да се държиш бодър ти, за да бъдеш ти с твоите си тива бодър пред тия хора. Говорихме за това, кое е по-важно, да издадеш албума, да направиш концерта или да направиш един видеоклип, за да си прибереш парите от него. Макар че ти май тогава влагаш, отколкото ти не... Видеоклипа не прибираш нищо. Това е последното нещо, което прибираш пари. Видеоклипа е много, много голямо перо в нашите, как се казва, кариери. Те са скъпи продукти. Това е така не много евтин продукт. Валери Милев е режисьора. Ние се базикаме с него, че след създаването на този видеоклип, той си купи къща в Гърция. В кръга на шегата, но клиповете са само инвестиция, те не са нищо друго. Концертите са това, от което можем да върнем някаква инвестиция и слава Богу, че концертите са най-чаканото нещо на това лято за мен лично. И най-хубавата новина, която само може да те лъска и да те радва, това е, че първите дати на концерта на турнетата от тази голяма дълга лятна серия от турнета на Любо Киров вече е продадена. Ама спокойно, има и други дати. Къде продължаваш? Варна, Бургас, естествено на летните сцени. Принудихме се, да. Русе, Търново, четох. То Търново замина. Той е през септември, обаче там е случай разпродадено вече. Единственото място, което остана, това е втора дата в Античния театър Пловдив, защото втори се разпродаде, а 3 август все още има билети.
два пъти в античния театър, за мен това е за първи път. Това е прецедент. Той не е никак, мен, не е малък и античния театър. Ами той си е 3000 души близо. Е, да. Мисля, значи 3-6 хиляди души, хич не е малко. Ами аз благодаря на моите хора, в смисъл на моята публика. Така, аз не знаех, че едно време, не си представях, че казвам моята публика. Аз моите хора, които идват на концертите, ги наричам приятели, защото заради тях сме живи в крайна сметка. И правим това, което обичаме. Как го виждаш ти? Сега, всеки за себе си знае най-добре как се усеща на един концерт, но огненият заряд ли, който притежаваш, уникалната атмосфера ли, купона ли, който се получава? Какъв е феномена въобще на цялото турне? Как искаш да изглежда? Готова ли ти е програмата? Да, програмата е готова. Ние сега репетираме усилено с цялата банда, 10 човека на сцената, със специален гост Михайла Маринова от Младите таланти, знаете. С нея много паснахме. Тя е изключително талантлива и много добре се работи с нея. Ангел Дюгеров написа за нея също някои песни. Надявам се да изпълниме всички онези дуети, които сме направили с нея. Какво да кажа за ряда? За ряда, като видиш хората отпред, че те чакат, ти казваш, това е най-щастлив момент в живота ми. Концертите и срещата с публиката, колкото и да звучи като голямо клише, е най-зареждащото нещо за един изпълнител. Нещото, което те мотивира, нещо, което абсолютно ти държи и сетивата, което ти носи удоволствието, естествено. Това е нещо, не виждам друг смисъл при артиста. Артиста трябва да бъде чут, видян, разбран. Само към това трябва да добавим и многото отличия, оценки, които наистина получаваш за кариерата си, оценката, че наградите, които взимаш, оценката за вокал, мъжки вокал номер едно и така нататък. Да, знаете ли, това с наградите си го мислех на предните месеци. Си казвах, абе защо не получавах толкова много награди, когато бях на 20? Тогава много исках да получа някаква награда, за да се мотивирам да продължа и да действам в този така наречен шоу бизнес. А сега ми дават награди, когато вече съм, когато нямам нужда от тях да бъда припознат. Защото ако концертите се продават, това ме интересува колко награди имам. А всъщност, така, житейски успокоява ли те? Това е ли само дава някакво самочувствие и някакво спокойствие за една кариера? Съюза на артистите, забележете, България му даде и кар за музикалното си творчество. Да, за звучи малко странно, защото... Именно, странно звучи, че да, и артистите те награди. Ами има гилдия на сценичните изкуства в Съюза на българските артисти. Оттам дойде това, от тази гилдия дойде това признание. То не е актьорско, то е като музикален артист в гилдията на сценичните и вариететни изкуства. Да надникна, ако искаш, на нашата фейсбук страница, кое да чете, хубавото или лошото? Света и добър и лош. Шегувам се, няма лоши коментари. Харесвате Джулия Александрова, обичам го този човек преди всичко, защото е човек. А иначе е много талантлив, обичам всичките му песни, страхотен е Любо Киров. Е, много мило. Галя Заркова, господин Киров, благодаря ви за хубавата музика, която давате на хората. Наистина сте нещо като присъствието на Майкъл Джексон. Вау. Поздравление за новото звучене. Това пише Пламен Стоянов. Отива ви, господин Киров, да сте жив и здрав, бъдете все така. Румяна Кюркчиева, с нетърпение очакваме втората дата в Пловдив. За първата нямах шанс. Прекрасен изпълнител ще бъде на втората. Обожавам този глас. Специални поздрави от Варна. Гледам ви в момента. Невероятен е Любо Киров. Гергана Янакиева. Много благодаря. Боряна Балева. Прекрасен е Любо. Един подарък от мен. Този мой стих. Праща ти стихотворение. Добре. Ако става за изпяване. Не знам. Ти ще кажеш. Лина Тринкова. Прекрасен изпълнител. Самото излъчване и божественото пеене го превръщат в това, което е той. Дълги години да бъде на сцената. Веселин Златилов, супер звучи новото парче. Напомня ми старите български рок класики. Има нещо от Тангра, има нещо от Штурците, има нещо от ФСБ. А така. Да. Доста характерен стил. Keep on rocking, Любо Киров. Е, много благодаря. Виолета Гьошкова, няма съмнение, един от най-добрите певци. Като чуя Любо Киров, веднага е ясно, че е той. Настроението веднага ми се оправя. Надя Борисова, най-красивия мъжки глас на България, любим певец. Мария Тодорова, поздрави от Плевен и там да дойдете. Да. Нямам в Плевен концерт. Да, получавам доста често упреци за това, но ще го оправим в този момент. Да, Радослав Милев. Аз мисля, че Любо Киров е любимеца на самия себе си. Ма то трябва да е така. То там се почва. То така се почва. Да. Добре, Деян Димитров. Майка ви е голям фен. Добре, че не е баба ви, господин Димитров. И така нататък. Голям Любо Киров, сърца много мило, получаваш. Да, наистина, тук, много мило. Много благодаря на всички. Много хубави отзиви на нашата фейсбук страница. Да, много нескромно стана так. Много е добре и е много хубаво един творец да е силен характер, нали така? Такова е правилото. Артистът трябва да е независим дори от тези мнения, дори от хвалбите, дори от негативите. Артистът трябва да задава по някакъв начин дневния ред, аз така смятам. А славата увеличава ли риска пред характера?
Та, увеличава го, да? Увеличава. Може да те завлече, да. Може да те помете. Разбира се. Разбира се, че това се мисли. Ясно е, че когато така изглежда, че се фукаме и че се радваме, то е ясно, че ние влагаме малко ирония в цялата тая работа. Никой не се взима чак толкова много насериозно, ако е наистина интелигентен човек. Защото знае, че светът е различен, че всеки има цена и всеки човек е смислен и еднакво обичан от Бога. И лошите, и добрите са еднакво обичани от Бога. Ако трябва така да приключа за днес. Затова е хубаво човек да знае единственото нещо най-важно на света. Има хора, които го обичат и той трябва да върне любов към тях. А споделяш ли има и страх от Бога? Разбира се. Тази приказка. В Библията пише, страх от Бога е началото на мъдростта. Това означава... Това ли е продължението на има и страх от Бога? Да. Това е целият стих. Това е целият абзац. Страх от Бога е началото на мъдростта. Това означава да разбереш, че ти не си вся и все в тази вселена. Че преди теб има нещо и че след теб също има нещо. Житейското ти израстване през годините, ценностите ти, това в какъв етап от живота се намираш, твоят талант, твоите приятелства, твоите връзки, всичко това има ли отношение към музиката? Разбира се. То проявление ли е на музиката? О, разбира се. Всяка преживелица, така да го кажем, всяко нещо, което си преминал в живота, се отразява и е част от текстовете, които пиша. Сега чух, че е добре други хора да пишат текстове за трети и така нататък. Знам много артисти в света, които сами пишат текстовете си и мислят, че това е едно от най-полезните неща. Ако личността се изразява правилно и представя себе си на публиката, артиста, който преживява нещата, да е този, който ги написва и да е този, който ги изпява. Тогава става много силно, тогава става 3-1. Истината е някакси непреодолима. Тя има голяма сила, защото думите, преживяни и написани от теб, изпяти на мястото, имат изключително голямо значение, голяма сила. В крайна сметка, защото са твои лични преживявания. Ти се връщаш там, където това се е случило. То придава емоция на изпълнението ти. Не е, че е задължително артистите да пишат сами текстовете си, но смятам, че е много яко. Лично на теб, кое ти е по-силното оръжие? Разума или емоцията? Понякога за мен емоциите са пагубни, защото поддавайки се само на емоциите, правим страхотни грешки. Има един баланс. Не може да има само разум и да няма усещания. Не може пък да има само усещания, без те да бъдат построени в някакво разумно действие с последствия. Аз често съм доста емоционален, но мисля, че за артист е простимо. И съм правил жестоки грешки в това да не контролирам емоционалния си нрав и така нататък. Но смятам, че няма безгрешни хора в тая позиция. Артистите понякога се палят повече, понякога избухват, понякога съжаляват за думите, които са изказали в афект и така нататък. Но мисля, че пък това е част от нещата, които ги правят различни. И след чудесните избрани моменти от този телевизионен сезон, скъпи зрители на Българската национална телевизия, в тези празнични моменти, празнични часове и дни, на самия финал на 23-та година, балканска щръклица се задава на хоризонта. Броени часове до очакваната новогодишна телевизионна програма. И утре, в последния ден на годината, на 31-ви, в последните часове, в изтичащите минути на 23-та година, ви каним да бъдете с Българската национална телевизия. Тази покана обаче идва от режисьора Димитър Шарков, който е в нашото студио, и от чудесния Руслан Мъйнов, който и тази година участва в чудесната балканска щръклица. Господин Мъйнов, здравейте, здравейте и добре здравейте. Дошли и вие. И то по покана на господин Шарков. Както винаги. Да. За рецептата е изпитана. Този път няма съмнение, защото щръклицата е такава, каквато искаме и каквато я гледаме всяка година. Първо беше новогодишната, после беше световната, този път е балканската. Както подсказва името, рецептата е ясна, господин Шарков. Тука ли сме, на тази територия, на Балканите? Да, да. Ами, първо, благодарим за поканата. Това, че сме при тебе на гости, е голяма чест. Аз харесвам твоите предавания. Ти си невероятен водещ. За мен е чест. Ама моля ви, не ме карайте сега да кажем, и вие сте невероятен режисьор. Не ме карайте.
Но това не трябва да те кара, ти трябва да го кажеш. Аз го знам, защото... Аз го знам, защото да изброявам ли колко новогодишни програми съм гледал на Митко Шарков? Да, колко? Много. Колко? Много. И коледари, и музикални, и всякакви. Така, миналата година отново бяхме при тебе и това е някакъв знак, че ще имаме успех. Защото миналата година имахме невероятен рейтинг. Един от продуцентите си направи труда да провери рейтинги през годините и се оказа, че миналата година тази новогодишна програма имаше такъв рейтинг, който никога не е имал 10-20 години напред. Това е много задължаващо. Много задължаващо, защото зрителът ще очаква все по-добро и по-добро. Хора, които гледаха вече монтираната Щръклица, казаха, че това е най-добрата. Да се надяваме, че ще бъде така. Да, Щръклицата изгради по някакъв начин име и много хора ме питат, ще има ли? Ще има Балканска Щръклица. Балканската тема ме вълнува от първата новогодишна програма. Зелен Таралеж. Може би си я гледал, може да не си я гледал. По Радичков. Тя беше по текстове на Радичков, с участието на Лолова, на Стефан Данилов. Чочо тогава беше жив. Къцила Фазанов и така. Балканската тема за мен е много интересна, защото балканският герой е невероятен. Невероятен със своите абсурди, със своя хумор и музика. Балканската музика е уникална. И понеже Руслан е тук, трябва да ви кажа, че програмата завършва с една негова песен, Българско хоро, да, която той изпя и изигра, бих казал, изигра, защото Руслан е певец, който изиграва песните. Аз преживява песен. Тази песен много я обичам. Тя ми е много скъпа и много ценна, защото интродукцията на тая песен е на Иво Папазов. На времето, като я чух само тая мелодия, викам, Боже, това трябва да се направи задължително на песен. Той е толкова хубаво, толкова е жизнено, толкова енергия има в него. И взех това, тази част, написах другата музика и после се разбра, че всъщност тя не е просто фолклор, тя е на Иво Папазов. Почнахме да го търсим, да го намерим. Намерихме го, човека каза, добре, ползвам, а да се знае, че аз съм го писал, викам, задължително. И затова на всички ходи досаждам винаги, когато я пея тази песен, че тази интродукция е негова, защото е един изумителен творец, един човек, който допринася и дава много за балканската музика в най-широкия смисъл и аспект. И пак ще си поговорим за балканската душа, защото това, което е същината на програмата, вие казахте, музика, пеене и празнуване като за последно на Балканите, така ли? Такова ли трябва да бъде усещането? Нека да балканска не бъде, душа нека да не бъде една... като за последно. Да. Нека усещането бъде като за една хубава перспектива и за напред да продължи празнуването като цяло. А каква ви е актьорската задача, господин Майнов? Те се сменят актьорските задачи, защото първо можем да споменем за това какви артисти участват вътре. Те са кой по-чудесен, по-талантлив и по-можещ и по-обичан от българската публика. Една Майя Бежанска, едно чудо. Албена Михова е изключително. Второ чудо. Кръстола Фазанов, трето чудо. Любо Нейков, четвърто чудо. Всичките да не изтръбва, защото те в много дни се е снимала. Фицата. Рефлективен, винаги всеотдаен, с желание, с сърце. Так. Аз понеже не съм участвал във всичките материали, защото те са страните са много, пък и материалите са много, и песните са много. И затова не може човек навсякъде да знае всичко тук. Господин Шарков ще сподели повече, да не забравя някого, защото това е много важно. Ами сега, това са вашите актьори, господин Шарков, с които вие отдавна обичате и работите. Да. И това е най-хубавото за един режисьор, да отглежда плеявата си актьори, които му пасват на, да кажем, на характера и на стила. И ето това са вашите актьори, до голяма степен музикални, до голяма степен комедийни, до голяма степен усмихнати, хората, които естествено, че носят съдържанието на една новогодишна телевизионна празнична програма, каквато отдавна, в каквато се е превърнала традиция българската национална телевизия. Но извън актьорите, музиката, балканската музика. Сега, след като сме в балканската Щръклица, казвайте имената на звездите от Балканите. Ами, този път имаме гости от Сърбия, Бобан Здравкович, една звезда на балканската музика. Имаме гост от Северна Македония, Наум Петрески.
и един млад певец от Гърция, Аристо се казва. Това са международните участия. Освен това имаме, превъплъщения на Руслан Маинов като гръцки певец. Той изпълнява Опа-Опа с балета на музикалния театър. Това е балета на музикалния театър. Не забравяйте, че това са също много ярки участници, които също дали в годините много на много места. Че как на новогодишна програма без балета, извинявай. А това те казвам. Ушким Канкан, обаче Опа-Опа, нали? Не, той има от всичко. Има, не, по принцип, освен певците, за които... господин Шарков казва, ние също пеем песни от Балканите. Като по-важно, тук е много важно да се спомене, че те са, за тях са написани специално текстове на български. Защото ние правим програма в България за българската телевизия. Ние не пеем просто така, опа-опа, табузуки. Не, текстът е направен специално за този сценарий, за този повод. Добре, да, има ли някой турски хит, нещо тогава, румънска? Има ли румънска? Има, всичко има. Една чучулига има. Има и чучулига, има и румънска песен, има и турска. По турската част е Любонейков. Вижте, аз не мога да си представя новогодишна програма, която има само песни, така примерно 10-20 песни, залепени една за друга. Новогодишната програма трябва да има хем история, хем фабула, но в същото време да бъде и мозаична. В същото време да бъде на парчета, на откъси и, ако може, разностилие. Актьорите, с които работя наистина от години, аз много ги обичам, много ги харесвам, следя ги, ходя, гледам им представления, следя тяхното развитие или падение по някой път. Руслан, например, скоро го гледах в Оскар. Гледай го в Оскар. Невероятен, на сцената на Сатиричния театър. Тези актьори се превъплъщават в различни роли, герои от Балканите. И в това е идеята, че всъщност хем сме различни, а и сме едно. Едно цяло. В това има някаква карнавалност. Ще ми се да... Така, карнавалност на превъплъщение, карнавалност на музика, на танци. Но карнавал, какъвто е, нали, картините на Злати Бояджиев, на Цанко Лавренов, такъв вид карнавал. Не сега както е по улиците на площадите. Така че тези невероятни актьори работя... Съм приятел с много от тях. Мъча се да бъда приятел. Ами много е хубаво, че наистина по този режисьорски прочит разказвате за новогодишната програма. Аз ще ви върна в тази режисьорска стилистика, защото разбира се, че най-одумваната програма сигурно е новогодишната на всяка една телевизия по света и у нас. Но очарованието пък на комедийния актьор, този, който наистина е призван да допълни празничната картина с кетчове, с имитация понякога, с сюжетната линия да развие, с съдържание, с драматурги, с хубав текст. И удоволствието на комедийния актьор. Поколенията се сменят. Много са били през годините на екрана в новогодишните програми. Сега сте вие. Чувствате ли го това като тежест или напротив, като едно продължение на традицията, като отговорност, като нещо важно? Не можем да кажем тежест, можем да кажем отговорност, защото ние все още живеем със съзнанието за това, че приемствеността е много важна. И че когато има нещо изградено и създадено в годините назад, ние трябва да стъпим върху него и да се опитаме да надградим, а не да задраскаме всичко и да кажем не, от нас започва. Ама защо? Защото има национален хумор и защото има балкански хумор или просто защото има поколение, заради които трябва да остане този характер на сатиричното, на смешното, на комедийното? Ти зададе много въпроси в момента. Аз така правя. Виждам. Но аз ще си избера нещо от тях. Първо, говорихме за отговорността, за да принесем традициите от миналото, като ги надградим и ги имплантираме в съвремието си. Първо за това. Второ, хумора също може да бъде много-много различен. Затова ценното на това, което се опитваме да принесем, и аз съм много благодаря на господин Шарков, защото той, освен всичко останало, той обича актьорите като цяло, не само тези, с които сега работи. Той има много топлина в него, в отношението. Той слуша, той гледа това, което се случва, да има удоволствие в процеса на снимането на такава програма, защото нашата работа е много важна.
да изпитваме радост от това, което правим. Ако ние не изпитваме радост, публиката го вижда. И даже да не знае какво точно липсва, какво точно не е така, тя винаги усеща. Енергията се лее и тя трябва да бъде поддържана. И той много умело го прави. Даже много пъти там нещо не е станало, тук нещо не е станало. Абе, дайте, ще го таковаме, защото накара ли го артиста да го изиграе 7 пъти, то вече няма да стане. То отиде. И това е много ценно. Много ми е трудно да кажа стоп на дубъла. Защото ти актьори, след като мине сценария, сценарния текст, те продължават да играят. Имахме случаи в дубли, които 2-3 пъти по-дълги стават, защото те импровизират. Импровизацията е много важна. Друго, което трябва да кажа, че естеството на работа в телевизията изисква опитност на актьора. За съжаление, телевизията не може да отгледа млад актьор. Да вземем млад актьор и да го сложим в обстоятелствата, които работим. Знаете, бързаме. Време няма. Няма време. Всеки бърза за някъде. Имахме снимачен ден, в който Руслан отива в Ловеч, Любо Нейков в Хасково. И така много трудно ги събирахме. Но импровизацията на актьора е много важна в телевизионния спектакъл. Да, бих казал, извинявай, че прекъсвам, бих казал, че ние се стремим да направим спектакъл. Не програма, а цялостен завършен спектакъл. С жива публика, дори бих казал. Защото имаме и публика по време на техните изпълнения, по време на песните. Трябва да споменем, освен международното участие, участват и плеяда, звезди на българската народна музика. Гуна Иванова с своите внучки, Николина Чекърдъкова, Илия Луков, Деси Добрева, Бинка Добрева, Канарите и още много, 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 много. И към всичко това да споменем също прекрасни фолклорни танцори. Имаше, аз в момента не мога да сетя формацията как се казва. Прочетох, че ансамбъл на Мездра се хвали, че щял да участва. Да. Танцорите, ансамблите, народните танци, разбира се, чуждестранните балкански звезди, които сте поканили. Много интересно, че народната музика по някакъв начин може да се интерпретира повече, отколкото при другите жанри. В народната музика има повече хумор, отколкото при другите жанри. И тая гротеска, тая ирония, която има в народната музика, на мен ми допада и тя може да се върже с актьорските скетчове и с актьорския. А тежи ли ви, господин Шарков, очакванията и законите, за които вие говорихте, които придружават всяка една новогодишна програма? Всяка година. Първо беше самото име. Първо беше кой измисли тая штръклица? Защо се казва така? Кое е по штръкля и защо? И що е то штръклица? После беше самия жанър. После беше аудиторията, която уж не гледа, а винаги знае какво се случва в една новогодишна програма. Тоест, най-удумва е коментиран жанър, една новогодишна програма, а пък е натоварена с толкова много очаквания и такова удоволствие за самите актьори и участници в нея. Това тежи ли ви? Всеки трябва да си поеме кръста. Наистина, всичко, цялата енергия се съсредоточва в новогодишната програма. Зрителя има огромни очаквания. Има различни теории за новогодишната програма, че тя трябва да бъде фон на семейната вечеря. Или пък, че тя трябва да бъде агресивна, за да забавлява. Различни теории. Но аз имам свои закони, които през годините съм ги открил по някакъв начин и ги прилагам всяка година, ако може така да се каже. Мисля, че това е много печеливо, защото той не случайно казва мозайка. Хората вече не гледат концентрирано телевизия. Сядаме, зарязваме всичко и гледаме като спектакъл. Те гледат откъслично. И затова по този начин направено кратък скетч, песен вързана с този скетч, следващата песен, друга ситуация, друг материал. Малко да гледаш, пак ще го видиш. И хем всички в същия момент са подчинени на една цялостна фабула и ти имаш един цял спектакъл, който която и част да гледаш, ти ще вземеш нещо за себе си. В
Понеже тук си похвалихме, а не похвалихме Руслан. А как? Не каза се Оскар. Трябва да ви кажа, че аз го забелязах още когато той беше студент. Открояваше се от целия клас. По стечение на обстоятелствата снимах целия клас в едно предаване. Руслан беше много различен. Още тогава ми направи впечатление. А миналата година ми направи впечатление, го поканих да изиграе на Калоянчев ролята, понеже имахме така връщане назад във времето, в нашите нови години, Маргариди в Криворазбраната цивилизация. Руслан е толкова педантичен в работата си. Обажда ми се и казва, абе, може ли тая дума да я сменим с Ели коя си? Понеже, ама разбира се. Той е точен като часовник. И другото, виж тази, това не е, това е просто, живота е така. Програмите, с които си отраснал, вече ще играеш в тях и вече ще участваш. Славната история на новогодишното забавление, което има тая телевизия. Това е един огромен празник, специално за мен, аз с голяма радост. Добре, сценарият утре, неделя, 31 декември. Последните за годината новини в 8 часа вечерта. Веднага след тях, 8:30, започва Балканската щръклица. На тебе не ти хареса, обаче аз съм сигурен, че това е... че е за последно. Това е настроение като за последно, пеене като за последно, една балканска душа като за последно. Да, в смисъл на... не нещо хубаво. На раздаденост. Еми, ще се раздавате като за последно. Това настроение продължава колко? 2 часа? Да, два точно часа. Така, 2. После щафетата продължава с още една новогодишна програма. В полунощ сценария е ясен, химна точно в полунощ. Дунавското хоро, много е лета и да посрещнем новата 24-та година. Да сме живи и здрави. Да. До година пак да се видим. Да се сбъднат и желанията, проектите, ангажиментите на актьорите и всичко, което искате да ви и се сбъдне през новата година. Много повече светлина да има за всички. По целия свят. С пожеланието за светлина и за една хубава, незабравима, здрава и успешна нова година. Благодаря ви, Руслан Мъйнов, Димитър Шарков, Балканската щръклица с ритъма и настроението такъв, какъвто е за нас всички балканци. Разделяме се и наистина прекрасно посрещане на новата година. На Йорданов ден ще бъдем заедно. Серията от празници продължава. Така че останете в тези чудесни, приятни и последни часове на годината с програмата на нашата телевизия. До скоро и честита нова година!